Тест. Почваме телефона. И аз се виждам. Бих казал добър вечер, принцип, ма не чак толкова добра вечерта, както повечето от вас вече сте разбрали. Колко повечето ви сте на новия канал, всички сте разбрали. Каза добър вечер на Блекси, Камен, Величков, Петър, Павлин, Виктор, Станко, Любака, Васето, Ексвируса, Величко, може би втори път да прочитам. Христофър, Ивайло, Станимир, май втори път да прочитам, няма че не. Алис, Камен, Викендан, Бърбок, Женя, Ашката и новите хора, които първо ще идат. Така, значи, първо, бихте ли потвърдили, че се чува добре микрофона и че видеото е добре и че не прекъсва? Просто да потвърдите, за да знам, че всичко е наред със стрима, тъй като отдавна не съм стримал на стария канал и просто не знам настройките, всичко наред ли е автоматично, както бих очаквал. Така, сега, след което минавам много бързо през чата, видя какво сте написали. Здравейте, приятели, Ден Дей Файт Ю е работата. Здравей, Планка, какво стана с Crypto Revolution? Ако са изтрили канала, рецете да им изсъхтат. YouTube стана много чувствителен на тема биткоин. Спрем ли подкастите, значи сме се предали, това е в връзка с... ще се предадем ли? Да, няма да се предаваме, продължаваме напред нагоре, нищо няма да спираме, така. Аз съм мнение, че няма начин да няма начин с високо вдигната глава да продължим да бъдем будни. От Дук 300 натам всичко е качено в Spotify. Така че да гъда тубата. Хайде да започваме, че конят го изядоха мухите. Чакай, че не съм проверял цената на биткоин днеска, чакай малко да видя какво става. Там за момент. $29,200. Еми стои си, какво да ти кажа? Така, значи сега. Така, само да върши чата, хайде да върчам, че кой е така. Може да има канал явно от разни някои, така. Някой беше споменал за Жечев, мисля, че оттам и да репортите. Мътим водата на тия, но няма да спираме, поне знаем с която опа сме. Няма задна, така. Добър вечер, сектанти. Багабонти в криптосферата. Какво е сектанти и багабонти? Какво е багабонти думата? От облачен Бирмингам. Бирмингам, между другото, не съм бил. Писал в Единбърг, Манчестър, Ливърпул и съм живял в Лондон, но никой не съм ходил в Бирмингам. Новият стар канал, точно така. Отлично се чуваш, добре. Окей, наваксах с чата. Вадя таковата, вадя чата отделно, за да мога да виждам чата. Натискам такова, само за момент, защото отново, нали, всичко си е тук при мен също, като сетъп, софтуерен, но все пак, защото е в друг канал, проверявам всичко, дали работи както очаквам. Вижда се чата, натискам тук на плюс, само секунда, анкета, ако искам да пусна. Добре, така, пускам анкета. Знаете ли какво стана? И има yes and no на английски. Много интересно, явим самата анкета, yes and no на английски ли ще бъде? Да, на английски, много странно, защото обикновено са да и не или се бъркам. Ясте, много ли са обикновено, вече не помня, на другия канал. Да знаете ли какво стана? Гласувайте през таковата, през анкетата и веднага естествено познайте какво ще направя. Нямате си напредстава човек, какво ще направя, пълна лудница. Нямате си и напредстава какво ще направя сега. Човек. Отворих Дискорда, бе. What the fuck? Отворих Дискорда. Представете ли си? Да. Отворих Дискорда. Всички хора, които гласуват с няма си на представа какво става. Ами пичове, защо не сте в Дискорда? Само това ще ви кажа. Защо не сте в Дискорда? Гледайте, 53% казват не знам. В Дискорда се случат нещата. Там са новините. Там е скоростта. Така, скролвам нагоре само за мен да видя откъде започна всичко. Скролвам нагоре. Общо взето, ето тук хората са осъзнали. Те са осъзнали преди мен, че канала е баннат. Аз осъзнах, когато отворих браузъра там с YouTube, за да видя нови коментари, дали има, че днес не съм отварял.
И от време на време отговарям на коментари, обикновено коментарите са просто никакви. В смисъл, коментарите ни очакват, те са коментар, нали, не да не дискусия, не да търсят някакъв отговор. И както и да е, и осъзнах, и след това като творих лавче, видях, че хората вече са писали така. И нали, някой е такова. Някой е поснал това и при мен канала е даун, така. Тък му щях да пускам известия за до вечера 20 часа да ни пропусне стрима и направо ужас. Няма канал, няма въздух, няма живот, не. Поне да бяха свалил плейлистите за почти тук за поколенията. И баха майката на толкова труд, не е така, спокойно, имаме бекъп и имаме... YouTube не е основният инструмент къде да публикуваме новото видео съдържание, но... Знаете, и аз сега не го повтарям постоянно, но имаме и TikTok, имаме Instagram, имаме и друг YouTube канал с шортовете, имаме и Spotify, имаме и как се казва, бе и други места, където качваме самите видеа, имаме бекъп на видеата, разбира се, така че спокойно, не е едно толкова много труд. А и другото, аз се го мислех много набързо на представителна, другото, което си мислех, наистина, често казвам плейлистите започни тук, например, стана твърде дълга. Стана 700 клипа. И няколко човека ми казват, човек, аз го прати тая плейлиста започни тук на някой, той каза 700 клипа, никакъв шанс да я гледам. И съответно си мислих да направя отделен клип, който да бъде 30, 40, 50, 60 минути, колкото отиде, но един клип, който да тръгна буквално пред защо е създаден биткоин, да мина през чарта за волатилността и да кажа, заради това ли се търгува? В смисъл, заради това ли е създаден биткоин, се търгува? Не мога ли търгувам акции на Тесла, не мога ли търгувам злато, не мога ли търгувам газ, петрол, нали? Няма никаква логика. Биткоин не е създаден, за да се търгува. Ако искаш да търгуваш, просто да спекулираш, да лонгваш, да шортваш, имаш хиляди един други инструменти, с които можеш да го правиш. Така че не съм не го направил този клип, но си мисля да направя един кратък клип. Кратък, той факт няма как да е толкова кратък, да мина през защо е създаден биткоин? Какъв проблем решава и след което да мина накратко през защо е трудно да се спре биткоин и след което да обясня нали, разликата на края трета част, разликата ако сме на биткоин стандарт, как би се променил света. Едно от най-чупещите мозъка неща е, че вместо цените постоянно да се вдигат, с времето се постоянно да падат. Like, много е трудно, наистина е много трудно за някой да успее да си го представи това нещо. Обаче също време, представете си, ако живеех на свят без инфлация, цените стояха едни и същи, тогава ако кажеш на някой друг, че цените постоянно ще се вдигат, тушка е как така, аз постоянно ще обеднявам и ти ще го кажеш, не бе, ма тя и заплата, че се вдига постоянно и той питал, и какъв е смисъл тогава, дали? Какъв е смисъл постоянно да вдигам цените и ми се вдига заплатата и така нататък. Както и да е. Те трябва да мини през дългата система, през това, защо дългът не позволява да имаме дефлация и така нататък и така нататък. Да, 3-4, 50, 60 минути един такъв клип, да го направя, който да може да се праща и който изгледа него и му стане много интересно, да гледа вече доброто крипто, което иска да прави. И допълнително, ако иска да навакса за 3 години съдържание, да изгледа вече плейлиста да почне тук с 700 клипа. Така, връщаме се в Дискорда и за това защо трябва да сте в Дискорда. Там е истината, там се случват нещата, там е информацията, е така тече, е така и дискусията. Та. Защото получих и аз имейл, че членството на канала е поставено на пауза. EMC2, благодаря ти много за сапорта, че си бил мембър в YouTube канала. Усещам празнота. Канал е terminated. Трябва апил. Апилнахме вече, след малко ще видим през това нещо. The account has been terminated for violating YouTube's community guidelines. Което какво означава? Означава, че сме нарушили как се казва? Правилата на YouTube. Просто сме нарушили техните правила. Това е. Какво съдържание прямо мой се създава и така нататък. Така, продължавам напреде. Пламен ще каже какво се случва, толкова големи, силни ли станахме. Те едно банен свалира, така се чувствам, дано имат бекъп на всички видеа, някой го е репортнал. You guys, нека спре спам по темата, шефа ще излезе със становище, Discord will never die. Аз така или иначе съм пуснал нещо от канала поне 8 месеца и ми стана тъпо за всичко, което се е отделил. Има няколко хора, които са такива, които са патреони, които участват постоянно активно вътре в Discord-а, но не гледат стримовете. Това сигурно е заради аналния. Чакай да реагирам с това. Сега Фейсбука ще гръмне, със сигурност е казал, показал нещо, дето не трябва. Не е това, защото хората, които гледат редовно доброто крипто, замислете се, последните няколко епизода, дали които сте гледали на живо. Имаш ли нещо различно? Абсолютно нищо различно не е в последните епизоди на доброто крипто. Тък му е само Хантер Байден, само него беше заял в последно време. Раз се крити информацията с Китай, че ги е изнудвал. Ей, това е наистина много интересна тема, която реално днес ще видим през нея. Така че много интересно ще бъде, ако и този акаунт бъде паднат днес, защото минем пак през Хантер Байден.
Защо в YouTube канала е поставен на пауза, така. Тук, нали, покажа какъв име е получил. Членство в канала са поставени на пауза. Което много странно, поставят на пауза. На пауза се едно означава, че има шанс да върне канал. Аз така го разбирам, защото иначе просто трябва да терминират и мембършипа. Тъй като функцията за членство в канал е поставена на пауза, за членството ви е този канал също е поставен на пауза. Ще ви уведомим, когато поставянето на пауза бъде отменено и периодичните плащания бъдат възобновени. Така. И аз отговорих на ба, толкова големи и силни ли станахме. Човек наистина мисля, че е това. Това е един от вариантите. Нали, защо е стария канал, новия канал? Той е новия канал, той не е стария канал, той е новия канал. Защо новия канал е банът? Не знам. Започна от там. Не знам. Човек наистина мисля, че е това. С други думи, в момента слагам най-голяма тежест, най-голяма възможност. Темите, които се дискутира добро от крипто. Какви са темите, които се дискутира добро от крипто? Особено да кажем последните 10 епизода, а пък те са и всички епизоди. Дискутираме в Съединените американски щати. Какво се случва примерно с Байден, с всичките скандали покрай него, с как се каже този Кенеди президента, минаваме през последния епизод, много имаше на тема CBDC-тата и как общо взето CBDC-тата само повече и повече се приближават. И общо взето с CO2 емисиите, как тракването на всичките CO2 емисии и как се казва, тракването на всичките CO2 емисии, обвързването с CBDC, означава пълен контрол за какво и кога имаш възможността да си харчиш парите. И точно мисля, че последния път на Брото Крипто минахме през това, където разказах за моя канадски приятел, който е на държавни помощи, тъй като е болен от много тежка болест, която е 5000 долара на месец за лечение. Той няма такива пари. И буквално хубаво, че от държавата се покрива това нещо, нали, за некъсметлиите с тази болест. И съответно той, нали, вика, глупост са тия неща с CBDC-та, никой няма ги вкарат, хората няма да дадат. Как няма да дадат? Как ще справят да се противопоставят? Викам, ти си първата жертва. Ти си първата жертва, ти си на помощ. Нали? Плащат ти лечението и освен това ти дават някаква кешовица. Така, замисли се, нали, замисли се. Ако ти кажат през CBDC, че ще дадат парите, какво? Ще откажеш ли? Ще останеш гладен. Абсурд, ще ги приеме, естествено. Това, първата жертва са пенсиите и хората, които са на помощ. И втората жертва са хората, които са на държавна работа, които са много от популацията на държава. И следващите жертви вече бавно един след друг ще падат. Така. Коментирахме го в предния епизод, затова няма го коментирам на широко, както в предния епизод. Според мен има наистина възможност да иска да спре това съдържание. Не сме пускали голи каки, говорим за свирки, ама нищо грозно. Нали? В смисъл, от време на време пускаме някакви шиги и тем подобни, курви, бел и така нататък, но това са това, изрази. Нали? Изрази, така. Говорим за педофили, ама не показваме child porn или да го промотираме. С други думи, как да кажа, на Епстейн листата постоянно споменаваме, направихме един епизод, който доста коментирахме за, ох, че му забравих името на този човек, дето е американски военен, който започва да се занимава с разбиване на такива, разбиване на как се казва, разбиване на педофилски кръгове, педофаурингс. И как направи филма The Sound of Freedom и как се опитват да го дискредитнат и да го изкарат конспирационен QAnon, между другото не знам какъв е този термин, QAnon конспиратор и така нататък. Да, не мога да сетя абсолютно нищо последните епизоди, които може да доведе до това. И нали някой, защото беше написал, това сигурно е заради аналния секс, най-вероятно ли на шега, и аз като напиша нали аналния секс в YouTube и виждаме аналния секс първи клип. Палавите тайни на нестандартния секс. Съвети на доктор Ко. Па, тъс ли е, бе? Дет си мисля. Как се кажеш тя? Как се кажеш тъс, бе? Не мога сети как се кажеш. Така. Анален секс и на английски написано anal sex. Q&A с Радо, анален секс и така нататък. Ципата, когато мастурбирам. What? Да! Long story short, мисля беше следата, че не е това, не е това, разбирате ли? Не е това, не е това. Имаше в миналото на няколко моменти ни се е случвало нещо, гугълвам и излизат някакви там голи каки неща, кой аз на момента го махам, нали, като сетя какво се случва и след това сме го бървали, нали, не е оставало такова съдържание. Да не е това, не е нецензурирано съдържание. Ние никой не покажем, ние не покажем картинки, ние покажем изображение, никой не покажем нещо такова. На тема copyrights, нали, което означава песни,
рядко в Twitter клипове има на бекграунд някаква песен и някой епизод става демонетизиран заради това, че има песен на бекграунд. Еми, ко тако, оставам го демонетизиран. В смисъл, някой друг прибира стотинките от рекламите. Голямата работа. Сцена скоро Онг Бак. Пуснахме филма с Сем Аунг, този китайския филм или там какъвто е азиатския филм Онг Бак. И мислям беше, че заради този кратък елемент, дето просто да ви покажа азиатския филм Онг Бак, разбирате. И заради това, че ви покажах един филм, край, епизода, него епизод не направи никакви пари. Всички пари бяха взети от рекламките. Защо? Защото не е мой филма. Аз съм покал 5 минути от филма, няма значение. Той е 4 часа стрим с 5 минути от филма, обаче всичките стотинки се отиват за създателите на филма. Макар е, айде, стотинки са, няма значение. Но не казвам, че не е това. Не е това. Така, опитам се сетете какво би било различно и не мога да се сетя. Какво сме коментирали? Хънтър Байден, няма ли инфо защо е свален? YouTube обикновено слага страйкове, предупреждения. На третия страйк, първи, втори, трети, банват акаунта. Ние не сме имали нито един. Нито едно предупреждение сме имали. Защото нищо не правим. Нищо грешно не правим, разбираш? Нищо не постваме. Нищо не постваме, което да е нелегално. Нищо не постваме, което да е такова копирайт контент твърде. Тук там е нещо се появява, но един на 5, 6, 7, 8 епизода е Доброто крипто. И е супер кратко. Онзи шорта, дали може да има пръст? Говоря се за Йордан Мицикулев, Дан шорта. Скептичен съм. Поред мен, аз съм забрал за него, той е забрал за мен, всеки си прави неговата работа, разделили сме си пътища, всеки си дълбави в неговата посока. Скептичен съм, в смисъл, не мисля. Моята грешка, но не мисля. В смисъл, това не би ми била първата идея изобщо. Първата идея ми е, че някакъв бот, тип чат GPT, минава през съдържанието, вижда за какво се говори и не му харесва. Има, нали, филтри сложени, чат GPT му казва, прегледай тия клипове, то не е тия клипове, ами текста, субтитрите от тоя клипове. Ако, защото имаме вече voice to text, след това чат GPT чете текста и на 100% разбира, ако сте говори много на тема Хънтър Байден, например, или Епстейн, или не знам с какво, споменат много пъти тези думи, този акаунт бива терминиран. Според мен това е най-вероятно, естествено не съм сигурен. Дан Шорта, малко вероятно. 5% шанс, 1% шанс, много малко вероятно, не знам. Пиши на сапорта, така, ако не е друго, поне пишем история, буквално. Ще се местим в Rumble май, влязох да проверя дали има нови коментари в канала и ми излезе това. Ето тук горе се вижда на studio.youtube.com, /channel, ID-то на канала, comments и ами сега нямате решение да гледате тази страница. Нямам абсолютно никакво съобщение защо акаунта е спрян. В случай, като твориш това дене ти пише акаунта е спрян заради това. Просто съобщение, нямаш достъп до тази страница. Може би цялостната концепция като цяло Юли го няма да дадат обяснение, тъкмо наваксам с дуковете след ваканцията и кор изчезнаха. Има ги в Spotify, всичките епизоди се качете в Spotify, както и друга ден от Spotify не е лесно да гледане. Кажете какъв беше израза, ритнахме кошера с усители, тогава правих загоето на този тем. Аз имам имейл, че членството е паузирано, никъде не пише кой канал, the feature is paused. Така, продължаваме, 20 часа написах. Никва пауза, случайно си или не знам, ама ако банат още един акаунт, ще стане ясно. Защото това беше заглавието на последния стрим. Това трябваше да бъде стрима сега и ще покрим тая тема. Готвачът на Обама не може да плува, нали? Ще говорим на тази тема, защото според мен е важно. Според мен е важно, че този човек е починал в дома на Обама и според мен е важно, как да кажа, има реален шанс този човек да е знал тайни на семейството и буквално да е убит. Аз лично съм такова мнение, може съм грешка, но аз лично съм такова мнение, че елита, супер богатите, супер влиятелните, а няма в щатите политик, който е на високо ниво, който да не е случайен, който да е случайен, са хора с безкрайна власт. Тя думата не е мощ, не е сила, не е пари, не е наскоро, той е власт. Ще говорим днес за дедо Байден, как срещу него и срещу сина му Хънтър Байден иска да свидетелства един човек. И той трябваше да свидетелства днеска понеделник. Не знам дали е свидетелство. Но в събота полицията издава заповед за арест. Само замислете, полицията толкова бърза, в събота. Според мен някой е дръпнал стрингс, деца, как скажем български, кунци, не кунци. Нали, с връзки, някой е такова и натиснал здраво, не ме интересува, намерете причина, този човек защо да е за затвор, някакво извинение, някакво нещо, до което да може да го гоним и на момента да бъде хванат, да бъде вкаран в затвора за разпити, за задържане в ареста 24 часа, за да не може да свидетелства в понеделник. Тъй, сменяме платформата,
Има по принцип може винаги да сменим платформата. Я в Twitter, я в Facebook, във връщаме още после, я в Rumble, я в... има и други платформи. И в Patreon, естествено, винаги се остава OnlyFans, разбираш също. Винаги може да кажа съдържание и така нататък. Spotify, разбираш, няма начин да нямам, провери си имейлите, някой те е репортал. Ей, това нещо, когато го написа Chili Noodle и викам, е, дай несна да видя имейлите, защото ми бях се сетил да проверя имейлите. Така. И аз така по съвет на пастора изведнъж няма, така, защото бях написал да изгледат последните епизоди. Това съм го мислил, че мога да затрият канала. Да има възможност друга платформа или по-100 епизода пакет за Мунда. Обмислете вариантите, мога да банат и другия канал. Това си късмета е, че допреди 2 часа изслушах последния лайв запис. Ама много тъпо така, твоя профил не е твой. И само между другото спомнете си. Нали? Съвсем наскоро и това оговорихме. Съвсем наскоро. Че твоят профил в социалните мрежи не е твой профил. И съвсем наскоро оговорих това нещо. За Terms of Conditions. Всяка една твоя снимка качена в Instagram не е твоя. Тя е тяхна собственост. Твоят акаунт с настройките на всичко не е твой. Той е техен. Те ти дават привилегията, правото, достъпа до този акаунт. Но той е техен. Това е едно, като си купиш кола, тя да не е твоя, те просто ти дават ключа и възможността да използваш колата. Но не е твоя. Всеки един момент може да я отнемат. Така работи обществото Лиза, примерно. Но това е еквивалента на как работят всички социални мрежи. И YouTube, и Twitter, и Instagram, и Facebook, и не знам какво. Всичко работи на принципа на все едно. Отиваш, купуваш си кола, вземаш колата, караш я, но във всеки един момент те могат да ти спрат достъпа до колата. Някой не сваля видеята, имаме киселени, голяма града. Така. Ностър фиксис дис, това е единия вариант, наистина в запстрим да се стримва, ще го видим. Пламен взе да говори за NLSX и банаха акаунта и така нататък. Значи, апилнах в 7.20 преди един час и малко по-надолу постнах каква е причината. Така, ей, това е официалната причина. Хай, Пламен Андонов, така. Harmful and dangerous policy, има такава policy за harmful and dangerous content. What our policy says, какво казваме? Съдържание, което насърчава хората да вършат нелегална дейност. Ние много често говорим на тема нелегални дейности, нали? Но говорим по тъгала на какво прави елита, каква корупция има, как ние, разбираш ли, твърде много CO2 емисии имаме и заради това не трябва да таковаме, не трябва да караме коли, не трябва да забранят колите, да нямаме собственост, също време те летят с частни самолети и така нататък. Абсурдно е, нали? Да, често говорим на тема нелегални действия от други хора, но по никакъв начин този канал не насърчава и съдържанието му извършването на нелегална дейност. Напротив, каза обратното, други хора правят нелегална дейност, трябва да бъдат спрени. Проблема е, че тези хора са над закона. Буквално, те са над закона, те притежават полицията, те притежават съдилища, а когато притежаваш съда и полицията, край, ти, за теб няма закони. Така, може да позволим да се говори на тази тема, ако е с цел образователна или документална натура, в смисъл по такъв начин се покрива. И не помага на другите да правят такива нелегални неща. Аз смятам, че ние попадаме в точно и тази категория. Пуснах апил, в която обясних какво се случва, че според мен автоматичен бот е взел решение и ако човек прегледа съдържанието, много бързо ще му стане ясно, че тук не говорим и не насърчаваме никой да извършва никаква нелегална дейност. Така, какво написах в Дискорда, което преди един час чакате да го видите, ако бяхте в нашия Дискорд сервер. Линка е долу в описанието. Мисля, че защото поне си на стария канал не съм сигурен, ама 90% съм сигурен, че има такова, че има и там линк. Така, получен имейл. Каналът е банът, защото подтиква другите да извършат нелегални дейности. Последното заглавие тук беше: готвача на Обама не може да плува. Има възможност да е бот, който сканира заглавията на видеа и или е видял някакви думи като самоубиха и ChatGPT си мисля, че говорим за нелегални теми, или правят цензура на всеки, който говори против, не против, ами покрива какво се случва с Обама. Или не знам, и не знам и аз. Това са ми идеите в главата. Това са ми идеите в главата, които ми идват на ум. Какво може да е причина? Според мен е автоматично решение на някакъв бот, тип ChatGPT, който буквално само си представете една сесия с ChatGPT и пишете: ти си модератор, ще дам съдържанието на видеа във вид на текст,
анализирай го и кажи, говори ли се за Обама, говори ли се положително за Тръмп, примерно, отрицателно за Байден, говори ли се за лаптопа на Хантер Байден, тем подобни неща. И ако отговорът е да, взема се отговора, нали, от ChatGPT и на момента цък-цък-цък автоматично са бъмбат акаунти. Има такава възможност, това е моята теория, това за мен е най-вероятно. Това за мен е най-вероятно. Тя въпросът е дали наистина е така, що такой така, какво означава, че канал няма да бъде unbanned. Ако не е това, ами е някаква друга грешка, която наистина си мисля, че ние насърчаваме тук нелегална дейност, тогава чисто просто човек трябва да погледне и да види нищо общо, просто нищо общо, нали? Нищо общо. По никакъв начин не насърчаваме нелегални дейности тук. Така. Това за поредния стрим, дето е със заглавие, ще говорим за анален секс, потърсете в кавички точно тия думи. Анален секс в YouTube. Има безброй много видеа и на български език, на английски език, така нататък. Това не е нелегално да говориш на тема анален секс. Пуснали сме Appeal, дано да е някакъв бот, който е оценил погрешно. В Appeal написах, че не говорим за нелегални неща и че е канал с много интеракция с аудиторията. Виждате подаренията, които се получават през лайв чата, и големия брой анкети, които постоянно пускам анкети и хората гласуват. Че е образователен канал и промотира да правим не промотира да правим нещо нелегално. Ще видим какво ще отговорят. Ако кажат не, канала промотира нелегални дейности, замислете се, какви нелегални дейности промотира канала. Замислете се какво е съдържанието. Не говорим за... Не знам и аз какво може да е нелегално, за самоделки, оръжия, примерно, или за, не знам, не... аз като се занимавам с нелегални дейности, не ми идва на ум по толкова може да бъде, просто не се сещам, нали? Но, истина не говорим такива теми, абсурдно е. Така, да какво? Да си държиш сам ключовете, това ли е нелегално? Защото аз постоянно казвам, not your keys, not your coins. Купувайте биткоин като искате, обаче те гледате на вашата флашка. Не дейте да държите по борсите. Видяхме с FTX какво стана. Преди, това FTX стана 2022 година. Току, 2013 година, 9 години по-рано. Какво стана? 2014 всъщност. 8 година че по-рано. Това гръмва Mongox, нали? Ние знаем, вече знаем. Аз лично изгорях 2018 година, изгорях от BitGrail борсата. Заминаха ми 2 биткоина. В смисъл, замислете се, научите си урока. Заради това казвам, not your keys, not your coins. Заради това може да гледате в криптотенска.com и да купите един Ledger устройство от там или през реферален линк да купите от Ledger от официалния сайт. Така. Та, какво нелегално промотира канала? Според мен, абсолютно нищо. Да ползваш Bonex ли? Напълно легален български бизнес. Абсурдно е това. Абсурдно. Та, остане ли банът акаунта за мен? 100% това означава, че сме неудобни. От нас зависи дали ще мъкнем. Само казвай и сменяме платформата, да ни се мислят за безсмъртни. Така е, най-вероятно сега ще продължим в този канал. И временно. Или ще продължим след това в друга платформа, или ще останем в този канал. Това са двете опции. Ще го помисля. Да не има снимки да деца, нещо не помня вече, или иллюстрации. Не е имало. Давай Патреона, и това е. И без това има нужда от филтър. Според мен, откакто взе да храниш Жечев, е почнал да ти докладва канала. Първо, давай Патреона, и това е, и без това има нужда от филтър. Вижте, аз повечето хора, които гледат всеки епизод на Доброто крипто, според мен те са и патреони. Нали? И с други думи, ако се пускат епизодите в патреон платформата, няма да има никакви проблеми и хората ще си гледат така нататък. Но не е това идеята. Идеята е да достигне до повече хора. Идеята е повече хора да осмислят, че 2% инфлация не е нужна. Не е нужна. И че това, че постоянно се чудим как да пестим в имоти, в злато, в не знам си какво, това за мен е счупен свят. Това е абсурдно и така нататък. Идеята е стигна до повече хора да осмислят, че дефлацията никога няма да бъде позволена. Точно в предния епизод, нали, говорихме за Спенсър Шиф и говорихме за това как той говори, адската дефлация идва. Парите ще сринат цените с 99%. Такава автоматизация ще дойде благодарение на изкуствен интелект тип ChatGPT, който такива лични асистенти, учители, вика Илон Мъск плаща зверски пари за неговите деца да могат да учат при най-добрите учители, а само след 5 години и най-бедното дете за 1 долар на седмица ще има достъп до най-добрият виртуален учител, който може да си представиш. И има логика в думите му. Обаче това означава зверска дефлация, това означава цените да се сринат. Никога няма да се позволят цените да се сринат, защото дългът стои, защото щатите има 31 трилиона дълг. Ако цените се сринат, ако GDP-то се срине, как? Как те ще си върнат дълга? Естествено, че няма да си върнат дълга. Нали? Така че това са пълни глупости. Че имаме нужда от инфлация,
Пълни глупости са, че са позволи дефлацията, както го написа Дилан Леклер в него твитред. Той каза, ако цените падат с 99%, аз те уверявам, ще напечатат 1000 пъти повече пари. Никога няма да позволят да се сринат цените. И аз съм на такова мнение, за жалост. Да. И което е тъжно, казвам това, че ми е тъжно за това, защото буквално това означава, че за да може сегашната система да продължи да съществува, и вместо да си признаем, че е счупена, че е грешна и че не трябва да работи така, ще продължим да страдаме. Това е абсурдно. Така че единственият начин е система нова да се наложи, която да ни бъде налагана от правителството, защото хората се чакат. Как се кажеш този царя, как се кажеш, Симеон Сакскобургоцки. Той ще направи, ГЕРБ ще направи, не ги знам другите партии, за жалост, че мога да кажа, тъ ще направи, он ще направи, все някакви партии ще направят и така нататък. Никой няма да оправи, никой няма да оправи. И в България, и на световно ниво, единственият начин е ние самия се оправим. Ние самия, ако ни се оправим, никой няма да оправи. Съответно, мисълта ми беше, че за това биткоин започна с точно Накамото, анонимен човек, не е излязъл наяве, изчезва и така. Не случайно, не случайно, защото в противен случай не щял да бъде атакуван и така нататък. И съответно, мисълта ми беше, че за мен наистина, това е моето мнение, мой съм промит мозък всичко, но това е моето мнение, че биткоин е буквално единствената ни надежда за промяна на системата. Знам, някои хора смятат, че Ethereum е надеждата, Cardano е надеждата, по-друго имаш, че не може да се сетя сега там. Някакви други неща са надеждата, според мен не. Биткоин е най-силен, биткоин е най-големия шанс. Ако с него не се получат нещата, няма да се получат нещата, ще сме роби цял живот, ще живеем в инфлация цял живот, продължават да печатат пари, когато са в дефицит цял живот. Ей така, има пари за пенсии, има пари за детските надбавки, има пари за това, има пари за онова. Като ни достигнат парите, вземаме дефицит. Нали? Влизаме в дефицит, вземаме нов заем, нали? И си казваме, голямата работа, нека да има пари, нали, за нещо там, дете не са достигнали. Ма не съм да мислим, че този дефицит, като го създадем, тия нови пари, като се напечатат, след година, след две, след три, инфлацията като дойде, всички страдаме. Просто много е зле положението. Няма задълбавам повече, но мислям беше, че целта на тия стримове, за това отделям време и канала така е тръгнал, канала не е тръгнал с всичко да бъде в Патреон, канала е тръгнал там да стигаме до повече хора напълно безплатно, напълно безплатно, за това казвам, тия стримове аз ги правя безплатно. Ако вие решите да ме наградите за това, че аз съм отделил време да направя тия стримове, аз съм ви много благодарен, че ви го правите. Това показва за мен, че има хора, които го оценяват. Ако вие не решите да съпортите канала, това е окей. Аз пак съм благодарен, ако някой си отделил времето да гледа предаванията. Нали? И така. Разбирам, нали, някои хора имат повече парички, стават патреон високо ниво, някои хора нямат парички и не са патреон, просто гледат предаванията. И на двамата съм безкрайно благодарен, че намират за важно това, което и аз намирам за важно. И че се успяваме се да обградим с хора, които мислим еднакво. На втората част от коментара, според мен, както взе да храни Жечев, е почнал да ти докладва канала. Скептичен съм. Жечев не съм го... Какво начало, както взе да храни Жечев? Кога съм хранил Жечев? Хранил съм Жечев в един епизод, където... Що сети за Жечев тогава? Какво беше? Гледахме някой друг. Не мога да сетя... Гледахме нещо в Twitter, гледахме някаква история и казах, съжалявам, че окамо сещам за Жечев. Що човека от 2014 година или 2013 или 2012 от кака година да е в биткоин и човека, нали, толкова отрано. И ти като чуеш, че някой е влязъл отрано в биткоин, и когато ти веднага излезе въпрос, смятай човек, то се е осъзнал нещата толкова рано, то се толкова напреде, то начинът му мислене сигурно е нещо невероятно и така нататък и така нататък. Нали, това ти излезе в главата, това ти излезе в главата. И следващия момент се оказа, че човека, ми не, това тия теми за него не са важни. Те са, сега сети термина, общи приказки, нали? За него са общи приказки, нещата, за които ние говорим тук. Теми за намаса, като цениш ракия и салата, нали? Да говорим за корупцията в Америка. Смисъл, нали? За мен това е много важна тема, за мен биткоин е буквално спасението на човечеството, за него е общи приказки. Откакто съм взел да храна Жечев. Кога съм хранил Жечев? Един епизод съвсем скоро го споменах и това беше. При 2-3 епизода споменах Жечев, защото казах, нали, че бях много разочарован. Когато идях при него, когато видях на жил, когато коментирахме на жил, аз очаквах той да е много повече час. Да не ми говори на тема ауткоини, да не ми говори на тема спекулации, да не ми говори на тема не знам с какво. Той мисля, че там по време на разговор не се спомня, защото минаха една-две години. Той беше казал нещо от рода на... че не е чак такова биткоин макси, крипто макси, децентрализация макси, нещо такова. Не мога се точно беше казал. И аз как не си? Как може си от 2014-та, толкова по-рано от мене да е осъзнал, да е проумял и така. И накрая осъзнах, че не, той просто не. Просто е видял нещо, от което моите се бавят кинти и той, нали, точно това бях познал тогава коментара, че той вика, не съм станал милионер. Как не станал милионер, като си инвестирал в биткоин толкова рано? Ами, защото не е инвестирал. Защото са едни столя къси и това е, нали?
Аз лично, както проумя какво е биткоин и когато, как да кажа, осъзнавам колко е важен, не съм all in или на 100% с всичките пари, ама съм с много, много голям процент. Просто защото наистина това нещо устрече колко е важно. Аз го виждам, че случат се нещата. След малко ще видим през един твит, който е точно на тази тема. Колко различен е биткоин днес на фона на 2017 година. Той хем не се е променил, защото един и същ. На всеки 10 минути нов блок, на всеки 200 000 блока нов халвинг, на всеки 2 сенци, колко блока са там, difficulty adjustment и така нататък. Но реално биткоин, имаме Lightning Network, имаме вече и първо имаме ETF-ове в другите държави, но освен това в Америка има реален шанс да има ETF тази година или до година и така нататък. После ще го не предстоите. Та мисълта ми беше, че... Какво говорих вече, загубих мисълта? Но нищо, мисълта ми беше, че откакто съм проумял биткоин и за мен това е, аз съм много убеден, че това нещо е бъдещето. Сега, може съм грешка, естествено, че си носа кръста, което е окей, ама аз също съм много убеден. И според мен Жечев никога не е бил убеден, никога не е мислил като биткоин ще бъде глобалната валута. Аз и днеска според мен, ако го питаш, какво мислиш, биткоин ще се наложи ли като световна резервна валута, той ще каже не. Така си мисля. И да го питаш, и то никой не е сигурен, аз не съм сигурен, аз съм примерно 80% сигурен. Не 100, аз не съм някакъв, аз съм 100, 80% обаче съм сигурен. Питаш, че имаш кай 5-10%. Съответно мислята ми беше следната, че разочарован бях. И това е, какво съм почнал да храня Жечев? Не съм го хранил, казах, че съм много разочарован. Че имах едни очаквания, нали, примерно Сребрин. За мен Сребрин е OG-то, разбирате ли? OG-то, Original Gangsta. Той е човека, който е влязал в биткоин рано, влязал е в двата крака, влязал на дълбоко, и на 100% разбира човек. Биткоин е собственост, която не могат да я конфискуват. Само замисли колко е силно това нещо. Jesus Christ, защото им разбере погрешно. Потъпка е на човешки права, да те измъчват, да те убиват, да те не знам с кого. Ще изкарат ключовете от тебе, ако има как. Ако ти ги помниш, а не някак си ги складирал по начин, по който ти даже да не можеш да ги вземеш до определен момент бъдещето или с кооперацията на други хора и така нататък. Нали има начин как да си предпазиш ключовете, дори да те мъчат, да не мога да стигна до тях. Така. Те ми стана беше стената, че на страна, ако те мъчат, говорим при конфискация, ако, нали, по време на комунизма, по време на ЕСКО, когато са конфискували недвижимо имущество, фирми, бизнеси, мъчили ли са ги? Не бе, подписва се една хартийка, удра се един печат, край, вече не си собственик. Ти вече ако влезеш тази сграда, ако влезеш този апартамент, ти си престъпник, разбирате ли? И новия собственик може да извика полицията и полицията да дойде, чупи ръцете, разбирате ли? Та. Това е конфискация. Конфискация без да пипат, без да удрят, без да мъчат, подписат една хартийка. Край. Как примерно, ако ти запорират сметката? Нали, ако ти запорират сметката, какво става? Мъчиха ли те? Биха ли те да ти запорират сметката? Не бе, край. Штракане с пръсти, приключи мача. Това беше, нали? Да. Биткоин Сребрин много рано е осмислил, че е собственост, която не може да се запорира, собственост, която може да се конфискува. Нали? И заради това е влязъл на дълбоко в биткоин. Нали? А също, нали, гледайки биткоин, създавам, Jesus Christ, това е буквално активна собственост и много по-важното, не много по-важното, другото много важно, което Андрес Наполос ми обясни на мен, е микропейментс, което те, за жалост 6 години по-късно все още не са факт. В смисъл, до някъде са факт, защото типваме постоянно тук в това, в дискорда, типваме с DBD бота и освен това плащаме между приятели с сатошки по лолета сатоши, но баш микропейментс, каквито те първа ще дойдат, все още 6 години по-късно, както започнах, се заребих по биткоин и по техническите възможности, какво ще има възможност да прави с тая валута, все още не е реалността. Направили сме бебешка стъпка напред. Те първа, според мен ще почва иновацията. Сега не казвам, че те първа, като кажа, че стане утре или точно тая година или до година, просто казвам, че има все още много какво да се строи и според мен капитализма винаги прави нещото, в което има логика, прави нещо, което носи стойност, прави нещо, което спестява пари. Милайте, нетрук спестява пари. Безплатни транзакции са почти. Та Жечев, да, не съм нареждал толкова много Жечев, просто съм казал, че такова. Казал съм, че съм разочарован от него. Ако това е наредба, ми извинявам се, че съм го наредил. Сещаш ли се? Последните 2-3 епизода разгледа неговия фейк крипто канал. Според мен от него той е доста долна гадина. Разгледах неговия канал, защото има 6 видеа, в които 2 са как да използваме Ledger, как да регистрираме Binance-ката, как да използваме ExchangeBG и как не знам с какво. Които за мен са просто money grab видеа и това е моето мнение. Това е просто моето мнение, това е money grab видеа. Това са, правим някакви, правим, слушайте сега.
Ако ще направиш видео, от което вадиш пари, имаш право да направиш само едно видео на тема крипто, естествено, че ще бъде откъде да закупя криптовалути и нали, с реферален линк. Това е, това е. И за мен той има 6 видеа, мисля, че бяха. 3 видеа са буквално реклама на купете си през реалния ми линк Ledger, което няма лошо. Ledger е важно да се използва хардуерни портфели и няма лошо рефералния линк. В смисъл, човека се труди, после да получи някакъв процент от продажби на други компании, според мен е напълно нормално. И другите две видеа бяха две на тема Binance-ката, че питал Сизи 1000 лева, какво ще инвестира 1000 долара и Сизи му отговаря по политически коректен начин, който е стоя мен много тъпо видео. И не мога да се такви други видеа, но ще мисля отваря канала сега. Буквално беше мисълта, че чета ме няма лойка, този да се обидил да взема да репортва канала. В смисъл, това са абсурди за мен. В смисъл, трябва да си много тънко обиден. Трябва да си ебати, тънко обидния, за да тръгнеш да казваш, пичо е, дайте репортвам тук този канал, защото той има нарежда, че правя, че съм направил криптоканал с 6 видеа. И мисля, беше друг, което казах там в него епизод на Добро от крипто на тема Жечев, беше, че аз съм убеден, че като започне Булръна, той ще започне да прави много видеа в неговия канал. Нали? Замислете се. Естествено, сега в момента по време на меч пазар, то няма гледаемост, то няма нови хора, то няма интерес, то няма с какво. Ма това е разликата. Това е разликата между кой го прави за парите и кой го прави за мисията. Аз го правя за мисията, за мен биткоин е ужасно важен. Най-важното нещо на планета Земя за мен е в момента, буквално. Просто това е моето мнение. Не може да съм грешка, но това е моето мнение. Аз така ги чувствам нещата. Най-важното е fix the money, fix the world. И заради това правя постоянно стримове, отделям време, огромна аудитория сме събрали, огромна общност и с времето само ще растем и така нататък в една платформа, втора платформа, в която платформа ще трябва да ходим, но ще продължаваме напред. И мислята ми беше, че заради това виждате Мечи пазар, вижте канала, то го няма как да видиш, но вижте Facebook групата по време, когато бях на 15k за биткоин, спрял ли съм стримовете, нямаше ли доброто крипто? Не всеки ден, а всяка седмица имаш доброто крипто, продължаваш си активността, защото е важно, няма значение. Няма значение цената на биткоин, нали, бул Мечи пазар, цикличността, че се е разиграла, нали. Предното дъно беше 3000 долара, следващото дъно беше 15 000 долара. Предният връх беше 20 000 долара, следващия връх беше 69 000 долара, нали? В смисъл циклично, да, разбрахме, окей, биткоин нападна, окей, пак ще се вдигне и е цена 30, нали? Разбрахме, окей, в смисъл няма никакво значение. Обаче важното е биткоин какво ще ни даде възможност не във вид на възвръщаемост долари, ами като технология. И затова правя видеа. Жече според мен не прави сега видеа, но аз съм на такова мнение, мой съм грешка, но аз съм убеден за себе си, че в момента, в който биткоинът тръгна нагоре, ескалира нов all-time high и така нататък и тръгнат хората пак нова, свежа кръв детска, да търси Google, Bitcoin, Bitcoin, се интересува Facebook и така нататък, веднага той ще почне да прави видеа. Ще прави видео поне веднъж седмица, може да прави някои видеа седмицата. Аз съм на такова мнение, отново, моя съм грешка, но аз това мисля, бе, това мисля, това казвам. Лошо ли е да казваш това, което, да говориш това, което мислиш, нали? Да не си дволичен, да не си, каква беше там думата? Не мога да се сетя. Дет ни говори това, което мисли, нали? Както и да е. Та лошо ли? Според мен не е лошо. Просто казвам това, което мисля. И аз искам да се обградя с такива хора. С хора, които казват това, което мислят. Нали? С такива хора се прави бизнес, с такива хора се работи, с такива хора се върви напред, с такива хора искаш да се обградиш. С хората, които казват каквото мислят. С хора, които не си траят. С хора, които ги казват нещата, както ги мислят. Така че Жечев да се обидил. Скептичен съм. Чакай, скептичен съм. Деца вика. Малко вероятно. Според мен е някакъв бот. Някакъв бот се е излъгал, нещо го е тригърнало. Пилва ми в момента, човек като види канала, ще види, че няма нищо общо, че няма тук нелегални теми, че няма нищо, за никакви престъпления не говорим, за никакви нищо, ти мога да измисля, за наркотици не говорим, разбираш ли? Няма, абсурдно е това, абсурдно, ситуацията е абсурдна. Това е моето мнение. Не мисля, че Дан Шорта има общо взето. Не мисля, че Жечев има общо взето. Теки си прави неговото нещо. Коментирал съм там Жечев, защото еди си какво. Първо скептичен съм, че изобщо моят коментар е стигнал до него. Второ съм скептичен, че ако го е стигнал до него, той ще се обиди. За ко? Замислете се. За ко? За ко се обиди? Нали? Той ако изръси някакви думи по моя адрес, какво да се обиждам и трябва да му правя мръсно ли? За ко? Не бе! Всеки да обави в неговата посока. Виж сега, Дан Шорта, например, сега в момента, знаете, има две дела съм завел срещу него. Нали? Вървят си. Нали? Движим ги. Защото човека не спря. Просто не спря. Жече съм го споменал тази година, миналата година съм го споменал. Това е. Нали? Измежду тази миналата година не съм такова.
За мен Йордан Мицекулиев прави две неща. Едното беше, че той беше тръгнал да прави, как се казва, едното е да създава драма, която да му прави гледания, и другото е да, как да кажа, нищо, буквално, той се възползва от моето име, възползва се от това, че възползва се от това, че, как да кажа, като създаваш драма за някой друг, особено като има по-голяма аудитория, едва ли не търсиш внимание, така ще израза. И съответно мисълта ми беше, че едно аз да коментирам жече веднъж годината, друго е някой да прави за тебе всяко второ видео, човек. Си сега, нали? Не е окей, не е окей, просто не е окей. Да, и така, но това е, в смисъл, не мисля, че хората са толкова тънко обидни, не мисля, че биха тръгнали да правят зулуми, или просто аз щот не би го направил. Заради това си мисля, че и другите хора не го правят. Може и да гледам себе си и заради това да прожектирам върху другите хора, ама съм скептичен. Както и нали, да за биткоин. Нали, аз гледам себе си, защото съм разбрал биткоин 2017, заради това като чуя, че Жече го е разбрал 2013-2014, си мисля, че не съм го е разбрал, тъй тока, че не го е разбрал изобщо. Нали, всяко такова. И така, файн. Ако не върна канала, ще има по-големи протести от днешните. Има голяма вероятност да си прав. Давай патреона, така. Независимо от платформата сме с теб, може да си на... Дивам филмите, обаче подканиха да извикаме Жан Виденов за подкаст и на другия ден канала го спряха. Нещо стана дума за Жан Виденов и знам, че сега пак някакви хора са много против него, той само лъжи, той само не наско. Хум, аз лично не съм изгледал едно интервю с Жан Виденов. Трябваше да го гугълна. Аз мисля, те всичките не са ли измерили дартаците от 90-те години? Не са измерили се ока. Оказва, че той е много на ранна възраст, на под 40 години е бил министър-председател или код беше. И съответно, мен лично ме е интересно кой ще кай. Нека ме лъжи, бе, но искам да го видя как ме лъжи, разбираш ли? Аз съм така, аз да ти преценя. Аз искам да го видя човека, искам да говоря с човека, искам да го чуя човека, искам да го видя дали ще ме излъжи. И така. Това е качели. Това е, да, приключваме. Отварям канала, не канала ми това. Отварям, как се каже, чата. Да гледаш много бързо какво сте писали и продължаваме напред. Jesus Christ. Спирам анкетата. Знаете ли какво стана? Yes, 38%, но 62%. Това стана, нищо не стана. В смисъл, ще има какво ще стане. Нищо не е стана, няма че не, продължаваме напред. В смисъл, гледаме платформи, ецко. Вие сте аудиторията, разбира. Вие решавате аз да продължа ли да правя съдържание или не. Разбирате ли? Вие решавате. Ако вие се появявате и гледате стримовете, аз ще продължа да правя съдържание. Ако вие спирате да гледате, ако вие спирате да подкрепите канал, ако спирате да бъдете патреони, аз ще спра стримовете. Ще кажа, окей, значи ще губя времето. Тия хора не го оценяват, тия хора не ги интересуват, тия хора не им е интересно. Аз ще чета за себе си, ще се образувам себе си, нали? Защото аз няма нужда да после това, което съм научил, това, което съм видял, да го правя в видео формат за други хора, нали? Това не ми е нужно. Аз не печеля нищо от това нещо, нали? Правя го да създам стойност за други хора. Така че съответно мисълта ми беше, че за мен от всичко зависи от вас. Всичко зависи от вас. Ако вие продължите да гледате канала, ако вие продължите да гледате Доброто крипто, ако вие продължите да гледате подкасти, ако вие продължите да бъдете в Дискорда активни, и аз ще бъда активен. Нали? Ние сме една общност, ние сме едни хора, които сме, се чутваме в правилната тълпа. Ако почнем да се отказваме, да се такова, ми аз ще откажа. Дали, в септември месец мисля да заминавам за Азия. Нали? Септември месец мисля да заминавам за Азия. Идва въпросът, кога ще се върна. Нали, сега вече сме се разбрали, често казвам 10-15 човека, че ходим до Елсалвадор заедно. Това е ясно, че ти е до Елсалвадор, но по принцип, какво да правя в България? По принцип, за кой се купя времето да правя стримове? Не мога ли да бачкам за Англия на много добри пари и да си клеям кефа някъде? Било то в Штатите, било то в Азия, било то в Западна Европа, България, съжалявам, обаче не ми е най-уютното място. Като изляза навънка, не ми е най-по-хубави места съм виждал. И мога да си го позволя да живея там. Нали? И съответно, като ако си губя времето, нали, в кавички губя, да създавам видеа, нали, аз трябва да знам, че тия видеа се гледат. Ако не се гледат, от вас зависи, няма да ги правя, няма проблем. Продължавам да си живея живота. Продължавам да пътувам, продължавам да си създавам стойност по друг начин и така, всичко е окей, okay, няма. No hard feelings, дето се казва. Днес началото на стария канал ще видим, не съм го отписал. Чакай, че трябва да добавям модератори сега тук в този чат.
Как може да не сте в Дискорда, нали? И аз това слуша. Те хора, безплатно е да стоиш в Дискорда и да четеш. Безплатно. Само за да може да филтрираме хейтерите и тъпунгерите и така нататък. Трябва да си патреон, за да може да пишеш. Но е безплатно да четеш. Малкият ни племник се обади и вика, Пламен изчезна, ти е жив и здрав, малкият племник. Натиснете лайка. Опа, отключи се, трябваше да чакам 20 минути. Щото не си гледал стария канал заради това, иначе ще да бъдеш сабскрайбър към стария канал от преди това. Еди правята модератор. Може да конектнете YouTube кана към децентрената платформа Odyssey. Там никой не може да блокира. Не да го вие, какво е той Odyssey. Сега ще го Google, но ще го отваря, ще го става отворено в моят етап за фото, за да мога да виждам после. Топро някой репорта... Може бе, може. Аз просто не бих го направил, заради това мисля, че другите не биха го направили, но може би си прав. Който не е в Дискорда, какво прави в живота си? Мамо, мамо, дадоха ме по телевизията! Така че видях сега и дересно се към 10. Български е гей ворд. Какво е гей ворд, подявайте? Живота ми е страхотен, откакто съм в Дискорда. Какви са тия съобщения? Живота ми е страхотен. Разбрахте ли, почува? Ако искате щастлив живот, трябва ли идете в Дискорда. Наталия Кобюкина, и това имах преди. Тим Бауър, да. Абе, друго са Гергана. Му виждам. Ам един по един. Твоя профил не е твой, ми не. Къде е копчето да дам пари за ебира? Тук го няма копчето. Стани патреон просто. А ти си патреон, иначе. Чай, не чета никой, те чета текста си, аз като кам, здрасти на тост, началата стрима, гледам само никой, те не гледам какво са писали. Сега чете само какво са писали. То вече... на гостя на майка и баща ми слушам подкаста, поем говори само за анален секс и педофилия. Аз мисля, че някой е репортал. Добре, щом толкова много хора го казват това, може това да е, не знам. За дето кажеш да си ги дърпам от борста, затова те банаха, това е незаконно. Тига ги одобрявахте тия постове във фейса, групчката, какво стана с канала, че се събраха 4-5 поста. Ами модераторите не се сещат, че не е окей да се одобрят 5 поста. И най-вероятно различни модератори ги одобряват, защото някой, който е одобрил един пост, няма одобри и втори и трети. Обаче някой друг модератор вижда новия пост и го одобрява, нали? Без да провери в групата вече има ли такъв пост. Аз гледам всеки епизод, но не съм патреон. Ми... То не си. добре, влез в Дискорда, така или иначе. И без да си патреон, влез в Дискорда, публичните канали да четеш. И така. Абе, то ние като гласуваме, че не знам какво става, назначи, че не сме в Дискорда. Но и ти не знаеш какво става. Предстои да видим. Така е, да. Никой не знае реално какво става. Не, под какво става имам преди, че вече съм казал през моите очи какво знам и съм споделил. Дискорда не става ли на шернат екран? Става, между другото. Би било яко в Дискорда, но качеството не е толкова добро. Донес трябва да станем
YouTube No Matter What. Така се държа, ще стигне до най-много хора. Може би. 3-4-5 дена търсих две песни с клип Nelly, Tip Drill и Work That, Twerk That. Първия клип го имаше само в V-Box. Може и там да се качат, да ги има. Прочетох 21 урока за 21 век. И да, всичко е счупено, макар и в книгата да звучи подредено. Не схващам бацито Иво. Какво казваш? Не схващам. Бацито Иво ли е това или бацито Иво? Май е бацито Иво. Ево. Прочета един урок така. И да, всичко е счупено, макар и в книгата да звучи подредено. Трудно ми искаш да кажеш, че книгата не звучи като дистопия, пък то реално е това ли? Plowing forever. Spencer Schiff равна четир. За Spencer Schiff говореше. Общи приказки. Класика. Върчистията малко ли е? Някой не желая това. Така е, така е. В момента има шествие протест заради момичето, което е нарязано с нощче. Тук ти има доста сексистски коментари. Значи, на тая тема между другото, знаеш какво знам, защото нали, вие може да знаете повече и после да кажете, да се чуете, що ми е такъв коментар. Това, което аз знам, е, че някаква батка на 20 няколко години има гадже май на 18 и използвайки макето нощче я порязва на много места. Не знам колко са дълбоки разрезите, но знам, че имала 400 шева направени по нея. Другото, което знам, е, че бива отсъдено, че е лека телесна повреда и че и май, че той няма да носи никаква отговорност, нещо такова от съдийката или глобичка или нещо такова ефективно. И след което народа се надига, някакъв, също ми излезе в Фейсбук, че някакъв го защитил, казал там така е батка Евала, не знам си какво, и че мацката си е виновна, нещо такова беше, и че фирмата, в която работи, го уволнил. И май не можа да разбера дали тези двамата са работили в една и съща фирма. Май, не съм сигурен. Така, разполагам с тия данни, не знам колко от тях са точно конкретната истина или не. Но базирайки се на това, което съм ми е попаднал пред очите, е абсурдно. Просто е абсурдно. То, значи не можеш да кажеш лека телесна повреда за човек, който е с 400 шева и ще му останат белези. Това не е лека телесна повреда. Лека телесна повреда е тинина, може би. Не знам. Нали? Щупване на каквото и да било би трябвало да не е лека телесна повреда. Тежка телесна повреда със сигурност е примерно дупка с нож, предполагам, или пистолет или нещо такова. Но ти буквално да ти останат белези по цялото тяло. Това са 400 шева, човек. Мисля, това е ужас много. Ужас. Ужас. Със сигурност останат белези. Ужас. Няма значение дали са по лицата, дали са по китките, или са по гърди, гръб, корем, ръце по-нагоре. Няма значение. Това за мен е неприемливо, този човек за мен е психопат. Това е пак лично мнение. Сега представяш този канал да бъде банът ся, защото съм казал, че този е психопат. Някакъв ужас. Ужас ти казвам. Ужас. Но аз така го виждам. За мен само замисля се. Ядосна се е някаква мацка. Бам! Удариш един шанар. Не се прави така? Ма разбирам. Изтървал се. Бам! Удариш един шанар. Нали? Разбирам. Тръгнеш да я биш. Мога да разбира. Коя биш, примерно 5-10 секунди, да ти излезе яда или нещо такова. И имам преди да я биш, имам преди следното нещо. Удариш я, тя падне, ти нещо продължи. Ма следващия момент трябва да се усетиш. Какво ще продължи да я биш, докато умре ли? Какво ще правиш? Какво ще правиш? Да, за мен 400 разреза, или там колкото разреза са, това за мен означава, че този човек, той е психопат, разбира. Той осъзнава, той не е в ярост. Той не е да не мисли с мозъка си, а емоционално да действа, ами той съзнателно знае какво прави, иска да го направи, знаеки са последствията, и иска да ги причини тия последствия на този човек. И последствията са 400 шева. Това за мен е хватнище думата, не съм сигурен каква е правилната дума. Но някакъв човек, който е отделен от реалността, за него въобще не пука. Просто прави това, което иска. Това е човек, който може да те уби, буквално. Човек, който може да те убие. Това е не просто престъпник. Той не е убиец, защото не е убил някой, но е една крачка разстояние от убийство. Аз така го виждам. Може съм в грешка, но аз така го виждам. Както Ванката в последното си видео разисква, че приема на биткоин е към 10-те си цента. Следва бум. Какво?
Както Ванката в последното си видео разисква, че приема, то стана като Нигерия или Нигерия, на биткоин е към 10% и следва бум. Киро тъпото никой не предложи за виновен. Киро Брек, сега стана той да е виновен. Не, аз мисля, че някой е виновен. Мой съм грешка е отново, може някой наистина да се е обидил поради някаква причина. И родан ми си клюв за мен шанс, ако ни към нула, защото... Къде ще сети изведнъж за мен? Аз не същам за него, той ще сети за мен. Не. Жечев, по-има лойка, но малък шанс. Киро Брека според мен е над нещата, човек. Според мен той не е такъв. Те си мисля. Според мен той е... Той е... Машкар ми идва думата в главата. Смисъл, че той си умруца. Той би си умруца решавал проблеми, ма не е тръгна да репортва. Аз те си мисля. Такова впечатление имам за него. Аз разправям тук от 2 седмици партийка да се направи, пък Пламен слушва. Лицемерен ми ще думата. Поличен скак. Първече от мен, най-после Пламен осъзна, че е в вярната посока. Пана е животно доказателство. Тук сме и за истината, ще прави видео много ясно. Търсенето определя предлагането. Говориш за COVID, той же, така е. Той же, че прави някакъв долар кост аверидж реално време. Уж карваше всяка седмица по 100 евро, но само се видяха скъпи таксите и почна X400 веднъж. Съм запознат. Мисля, таксите не са малко, чакай малко между другото. 100 евро на седмица и после ако теглиш, те ти искат 10, ти на 5, 7, 8, 6, 7, 10 евро за тегляне, според зависи борсата. Заради това най-добре е по Lightning Network да са тегли. От Binance-ката, нали, те вкараха Lightning Network или от Kraken. Ако не, аз спрямо от Bonex, нали така правя, аз не тегля при всяка покупка. Аз набивам публично 1500 лева на месец и тегля. Такова, и тегля, набивам по 1500 на месец и тегля веднъж на няколко месеца. Вие сте виждали, последно бях се събрали 8000 лева, колко бях се събрали в Bonex. И в един момент ти купуваш, не теглиш, ама в един момент си казваш, те тия пари моите ли са, те са там. Те не са мои, разбираш ли, съответно мисълта ми беше, че трябва да ги стеглиш. Но аз не тегля такова, не тегля, как се казва, теки месец дори не тегля, аз тегля веднъж на няколко месеца. И тъй като и без това сега, нали, стана дума, дайте да минем много набързо през Bonex, където точно това коментирах сега, току-що, че бях събрали 8000, вижте колко сте в момента, 0, изтеглих, всичкия биткоин го бях закупил, изтеглих. Сега ще ми дойде времето за долар кост аверидж, утре буквално, нали, утре е 31 август, и пак ще купя за 1500, но мисълта ми беше, че... Какво беше мисълта? Да, че скъпи са таксите, така. И основно проблема, че теглянето от борсата не е ти да определяш таксата. Дайте отворим много набързо. Blockchain Explorer. Не, чакай. Той е Bitcoin, Bitcoin Mempool. Е това, което трябва да гугълнем. Нали? Bitcoin Mempool. Дайте видим колко е пълен. Гледайте. Значи, 6 стотинки, нали? 6 стотинки, ако плащаш, 6 сатошита на байт, има 7 мегабайта. 7 мегабайта такова, разбирате ли? Гледайте, ако платиш 10 сатошита, което нищо не е, на байт, имаш 1,7 мегабайта транзакция. Нито в първия блок ще клееш. С 10 сатошита. Да, въпросът, че ето аз като тази, аз мога да си видя каква такса да платя. Нали? Чекайте малко да дадим за 2 седмици назад. Нали? В момента са малко по-ниски, малко по-рано са били малко по-високи, виждаме. Да. И всъщност беше обаче това пак нищо не е. Ако цъкна назад една година, в един момент имахме ужасно високи такси. Ето тук е това червеното, нали? 200 сатоща. Аз съм плащал 500 сатоща, мисля, че ми беше най-високата транзакция. 500 сатоща. Така че сега трябва да платя 10 сатоща за мегабайт, за да мога да мина, и направо безплатно. И проблема е, че аз тук мога да контролирам, нали? Гледайки това, виждайки мемпула, използвайки моя леджер, аз мога да контролирам със софтуера колко да платя за такса. Но през борсата не можеш. Те имат твърда такса за тегляне. Да, заради това от Bonex. Не мога да отворя сега преди като е добро открито, иска да отворя първо да проверя колко пари имаш, ама ако не се бъркам, 8000 бяха се събрали вече, не изтеглени. И ги стегля, защото сега няма да...
Не говориш за престъпления, но даваш много информация, която засяга големите интереси. Обикновено имало някаква компенсация, като ти вземе нещо властта. Да бе, ама, каква е била компенсацията? Символична е била. Повечето хора, които са им приватизирали нещо, предсакани ли са ли били и си казва, о май гот, човек, не мога повярвам. Не мога повярвам, взеха ми фермата с кравите, брат. Взеха ми, не мога повярвам, пенсионирам се, брат. Така ли реагират хората, като са ми конфискували нещата? Нали? И после седе, е, така е, много тъпо е, чакам ги от кога да ми конфискуват моята къща и се не я конфискуват. Нали? Така, приватизирате за нас, приватизирате думата. Така ли, така ли са реагирали хората? Нали? Компенсацията е била символична. Лицемер, да, това беше думата. За мен биткоин е новия Спартак на века, опълча се на империализма. Общо ето, топа сме, Simply Bitcoin се радват на 150 лайка на лайв, видео и на английски реално се разбира от много повече хора. Да, да, така е, така е. Канала като за България много добре се представя, като за меч пазар. Възможно ли е заради темата по който и ваксини? Абсолютно възможно е. Или Байден, или Обама, или ваксините, или силото емисията, или CBDC-тата. Точно това, че ние толкова много такива теми коментираме, които са неудобни, толкова много теми, че всяка може да бъде. Всяка може да бъде. И някак да знаем коя е. Толкова голям психопат е, че е направил учебник. Пълен с грешки, нарочно, за да може да те хваща да се когато преписват. Да носи на вие и връзки познати. Аз Джордж такова, днес Джордж ми е това сван видео. То ще дава платформа на бивши политив канал за крипто. Това мен ми е интересно. Какво ще кажеш? Би го питал всичко. Какво стана хиперинфлацията? Как стана? Гледайки назаде, какви грешки се направиха и от кого? Гледайки назаде, имаше ли корупция и ако да, кой я направи? Гледайки назаде, какво може да направят хората да се предпазят от хиперинфлацията? И ако го бяха направили тези стъпки за да се предпазят, щеше ли пак да се случи хиперинфлацията или щеше да се секне по някакъв начин? Дядо ми, както знаете, си вкара всички спестявания на световна книжка и си губи всичките пари. Тъй, да разказвам сто пъти тази история, нали за това така. Да. И ми е интересно, какво ще кажеш за него? Аз ще откавам, тя да ми го наебаха, нали това е термина, който спомням. Наебаха го, разбираш ли? И мен ме наебаха, защото може да ме чака нещо, нищо не ме чака. И съответно ми е интересно той какво ще кажеш. Опитам, теб наебаха ли са? Предпаза ли са? Твоите познати наебаха ли? Те предпазиха ли са? Това ще го питам, разбираш? Имам какво да го питам. Интересно ми е. Те опитам, ти предвиждаш ли го това нещо, че се случи, че идва? Смяташ, че отново има шанс да се случи? Какво мислиш за фиатните валути, като си има предито мили през хима? Какво мислиш за тях? Не е окей 300% инфлация, ма е окей 10% инфлация. Окей ли? А не, не е окей, 2%. 2% ли е окей инфлация? Е, това искам да го питам. Да питам, какво мислиш за биткоин? И като ми кажа пирамиди, аз не се занимавам. Ще го питам, добре, кажи ми. О, някои да имат възможността да принтират пари, а други не. Ами, що трябва, те малко, те най-добре знаят. Наистина ли? Наистина ли малко най-добре знаят? Защото властта корумпира, а огромната власт на 100% корумпира. Нали? Power Curbs, Absolute Power Curbs, Absolute. Това, много, такива въпроси бих му задал, много въпроси бих му задал. Искам да ме убеди, че е добра идея. Да имаме централни банки, които да вдигат и свалят лихвени проценти. Искам да ме убеди, че е окей, че е добра идея, че е пилъра, най-доброто, което някога може да се измисли. Да имаме централни банки, които да могат да правят QE и QT. Искам да ме убеди, че е окей, търговските банки да принтират пари всеки път, когато дадат заем и реално в момента се създава инфлация.
искам да му убеди, че е невъзможно. Свят без инфлация. Невъзможно, ако парите са лимитирани. Да му чуя аргументацията. Да чуя стандартните простотии, които хората повтарят като папагали. Това искам да чуя. Ей, затова искам да дам платформа на бивш политик. И аз съм леко назад, темите, които се коментират тук са скандални. Във Фейсбук почнаха да питат какво стана, защо никой не гледа лайфа. Илонката майща, еми, защото са малумни. Пускаш отдолу като коментар линка до лайфа и да гледат. Илонката ще направи собствена вилата ще ви. Екскоин. Най-степни и аз съм част от вас. Сега е в Дискорда и си Йоган, хоуми. Илонката може да направи каквото си иска и не го и бе. Общо ето. В който момент се включвам, най-накрая станах модератор, но в стария канал. Ева Ладанчо. Привет на всички, но няма как да станеш вече. 400 разреза с 400 шева. Ужас, човек. Жече 100%. Много хора го повтарят вече, почвам да си мисля, че аз имам шанс, ама... Я знам, мисля, че не. Мисля, че не. Трет сектанти, абе това... Трет сектанти, абе това си е брутално мъчение. То освен това я е заплашал от март месец. Много яко чувство да нямаш бан. Банът ли си било? Загуба на орган и тежка телесна. Чакай, какво означава това? Ако ми ще се щупи ръка или крак, не е ли тежка телесна повреда? Аз не мога на работа, със сигурност. Нали? Трябва да загуби орган. То няма много органи, ти можеш да губиш човек. Можеш да загубиш пишката, предполагам, без да умреш. Можеш да си загубиш бъбрек един, мисля, че. И то това е. Ухо можеш да загубиш, око можеш да загубиш, зъби, ако говорим за органи, език, maybe. Ама това е, смисъл, не можеш да загубиш сърце, нали? Това ли е тежка телесна повреда? Загубата на сърце, what the fuck, си умрял. Тя се е оплакала на други хора, безумно е. Най-новия, надявам се. На мен сам и съм преподавали публични личности, но не така. Създавали хиперинфлация, унищожавали живота на милиони хора. Какво ще ми каже освен лъжи? Ма това искам да ме излъжи. Аз малко по-рано това го коментирах. Искам да ме излъжи мене в лицето, разбирате ли? Искам да ме излъжи в лицето. Искам да говоря с него и да ме лъжи в лицето. И аз му казвам, според мен ме лъжиш. Да, аз му казвам, няма никаква логика в това, което казваш. Разбираш ли? Манги, бели сте, психиката ще повлияе на целия живот. Абсолютно съм съгласен. Абсолютно съм. Това през което е минала, ще я промени за цял живот. Живота и просто е бил в една посока и пим, тръгва в друга посока. Край, това е необратимо, това няма поправяне, няма поправяне това, край. Може да стана и тук модератор, като съм в другия канал. Ма разбира се бе, Дани, разбира. Това била казала на майка си, че е ударил и нищо не помни. Бъркаш се с Жечев, много се бъркаш. Той е умен, той ще те издокара, ще те купи и ще те продаде. Той е умен, той ще те издокара. Издокара за мен означава, че те облича по някакъв начин. Ще те купи, ще те продаде. Не съм сигурен какво означава точно този израз, но предполагам, че искаш да кажеш, че... Не знам кой иска да кажеш. Това ми го очаква, това сериозно ли го написа? Това ли? И аз чак да пиша, ама няма нужда. Ай, може да ми мютне. Нищо пак ще... Никой какво... Не съм в тази тема. Всеки е свободен да си изразява мнението. Въпросът е да не го натрапва върху другите. Съм комунист, просто познавам човека. Виждам съм какъв хъс и приема работата. Е реабилитиран престъпник да се скупи вида и да свърши нещо право. Ами евало, ако е така, смисъл. Съл по-добре, отколкото престъпник, който никой не върши нещо добро. Разправя още, че е окей да биеш жена 5-10 секунди
Видим дали няма да спрат канала. Не, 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 имам пред следното. Казвам, че не казвам, че е окей да бижи на 50 секунди. Имам пред, че аз лично никога, аз не... Добре, поред мен някой, който е по-емоционално нестабилен, и аз съм виждал такива хора, които избухват. Думата е избухване. Аз лично никога не съм избухвал, но съм го виждал и мога да си го представя психически какво се случва. Та някой разбирам, психически си го представям просто, че избухва с удара на шамар и просто си го представям как жената примерно там залита, пада, не знам с какво става, и разбирам как той може се увлече, е думата, мисля, че да продължи да прави нещо. Което обаче според мен ти не го правиш съзнателно, ти го правиш емоционално. Емоционалния ръч да кара и да такова да го правиш. И съответно не казвам, че не казвам, че е окей, не казвам, че е извинение, не казвам, че е приемливо. Това, което казвам, е, че не е нужно да си психопат, за да удариш шамар на жена и за да тръгнеш нещо там 50 секунди да я удръш, къде я удръш, нямам предвид, как боксова круша да й биш крушета, нямам това предвид. Нещо там да ритнеш, да не знам какво нещо такова, не знам точно, нищо не си представям често така, но разбирам 5-10 секунди, защото отнема известно време човек, докато gather himself, сега на английски, докато да върне съзнание, докато се събере, нали, докато се осъзнае. Не отнема една секунда, отнема няколко секунди. Така че да ръпакам, 5-10 секунди има лойка. Но ако продължи след 10-та секунда, ти няма как да кажеш, аз бях в ярост и не осъзнавах какво правя. Няма как. Поне така си мисля. Сега някой психолог може да ми каже, че не е така, че някой може да изпадне в ярост 20 минути. Не знам. Но аз така си го обяснявам. Не бе, той уж направи да докаже, че Яков кара всяка седмица накрая и отгоре. Нищо не вади, просто вкарва в един момент, му се видя, дава много за такси и почна веднъж месеца. Окей. Кундурчо. Любак с теб съм дори и сив. За мен не е бил удобен и затова е трябва да го махна. Щим, да. И аз мисля, че е заради темното на си. Не разбирам. Тази инфлация е толкова тежко нагласена и преди. За по-малко от една година стана всичко. Виж Турция колко се мотата и още не. Байден, Обама, ваксините е много теми, още могат да стенам до спамърс. Спирам дука да ходя да спаме лева ли? Отивам да спаме лева ли, да спамърс да фля. 400 овце, един издовир, 6 коня, над 20 крави и 300 декара земя са взели на времето на прадядо ми. Върнаха ни 6 овце, една крава и 80 декара земя. Ужас ти казвам, ужас. Ние за COVID има вече много видеа за целият цирк по край короната. О, историята на дядо трябва да я чуем, че почнах да я забравям. Павай, не прави ни мода е чекундур, че Павай ми ще ни мютне, ако почнеш да пишеш нещо, с което не е съгласна. Ще бъде бах якия подкаст. Здрасти, Панка, здрасти, Цецо. И той ще отрече всичко. Ще каже, имах пари за апартамент, сухата река и накрая с тях се купих пералния Перла 06. Добре бе, нека да го кажа. Нека да го кажа. То, вижте, аз искам да му задам въпроси. Изборът се е негов дали да лъже или да каже истината. Може да изненада интелигентен човек, не е Бойко. Интересно, дайте го каним. Пламен, дядо загуби всичките спестявания. Това дядо загуби ли ги? Ми така е.
то по-скоро неговия дядо, защото той бил по-възрастен, може дядо да умре от тогава, ама той ги загубил, гледи, баща му загубил. Очакваш Жан Виден да ти каже истината, очакваш ли? Нищо не очаквам, бе, без очаквания. В смисъл, кога да очаквам? Очаквам, не очаквам. В смисъл, има и бе. Абе, ако Жечев е способен на такова нещо, би го направил на Тонев, Цанов, бе. Него се хейтят яко. Поздравя на всички и в този канал. Много модератор и много нещо. Както Тъгъркан казва, който казва истината, го атакуват. За лъжи няма проблеми. Точно така. Винаги хората биват наказани, когато казват истината, а не като лъжа. Има ли тук някой, който гледа Жечев и ако да, да каже дали е имал такава атака срещу канала, защото аз не го гледам. И той няма да направи видео, че дайте направим атака срещу канала. Пълно глупости. То не си го представя така. И както е. Средна се води. Как ще се... Как ще не можеш, има хора машинки вместо сърца. Кожата е орган. Така е. Най-големият орган в тялото, както наскоро научихме, в един от последните куизове. Дайте направим един куиз на бързо и почваме с съдържанието. Трябва да събскрайбна при 20 минути, за да кажа добър вечер. Докове две. Личи си кой гледа от стария канал и кой не. Прокурорът и той, тя е човек. Стават грешки, а това да се вдигне обществото на среща е хубаво нещо. Напълно съгласен. За втората част, особено. Абе хора, вие казвате, че се лъжи, защото Иван Котов така го изкриви. Никой не го остави той да си каже. Не знам, бил съм дете тогава, не съм следял, няма съм представил какво става. Аз следя Жечев канала, мисля, че не го е споменал даже. Леле, лудните, докато занимаваш 400 шева, поспахме въвеждането на базова сметка. 26 ляка, 160 гледа, това не е било. Това шеловете така по-важно, много такова, дайте по-бързо. Приключвам с едно красне. Брат, с теб сме с всичко, говориш глупости малко сега, ни биеш жена. Ма не е до това, трябва ли да се бият жени. Говоря до това, психопат ли си, ако се изтървеш? Виждал съм хора, не съм виждал често така. Ма мога да си представя човек, който се изтърва и това не го прави психопат или престъпник. Нали се едно? Няма флиотенто. Пешеходците не са ли хората? Не съм сигурен, че искам да знам по, на какъв въпрос е този, защо е повинен този въпрос. Пробайте да шофирате и да се опитате да не пътувате. Нито един водач или пешеходец или тротинетка. Първо вас до евро, второ до някъде се казваш по-щупно, колкото не знам си кого. Абе, какви 50 секунди, брат, няма такова нещо, не можеш да удреш жена. Ма не до това можеш да удреш жена! Ами въпросът е до това, кога е съзнателно и кога е ярост. И какво ще ти засича секундите? Такава, започнат ли веднъж, не се спират, да си знае. Не съм сигурен, според мен статистиката е, че... Според мен статистиката е. Начинът, по който аз си го представям, че е по света, е, че има мъже, които се изтърват. И после съжаляват. А той не е да се изтървал. Той е... Не знам колко време отнема. 400 раза, за да направиш. Час ли? Колко време? Не знам. Но е абсурдно. Няма да забравя епизод 100 стария канал. Имаше сегмент, че се продава парцел Шумен с цена в биткоин. Така, айде започваме. Дайте куиз, удраме куиз. Тагвам се знайковците. Дайте започваме с куиза. Тей. Сега. Чакай само скоро. Къде е Всезнайковци? Тук някъде горе трябва. Куиз да, бе. Нали имаме куиз, бе? Марто, нали имаме куиз? Така че аз пък не мога през този акаунт. Дагнал се. Е със Всезнайковци. Куизове. А. Всезнайковци. Куиз. Но се надявам да има такова. Но се надявам да има... Реално куиз. Що ги кайпа? Тази не са нищо. Мисля, че има куиз обаче. Марто, кажи, че има куиз, иначе те убивам. Войне. Войне. Дано не е за Хари Потър.
Марто! Ама как ти можеш да пишеш? Ама аз си ти дадох. Аз те видях по-рано и ти дадох мод. Първо, второ, трябва да можеш да пишеш. Трето, направи един квиз много набързо за Хари Потър. Питай ChatGPT за въпроси и напиши му, трябва ми един квиз с 10 въпроса, всеки с по 4 отговора на тема Хари Потър, нивото на трудност да бъде средно ниво. Напиши това на ChatGPT, да даде въпросите, направи квиза, пък ние сега ще играем този квиз. Пък за следващия квиз, дай мод, дай ям. Марто, само дай. Дай да ям се му вика, защото трябва да го типна. Чекай малко, трябва да го типна, защото той ми ще беше казал, че има 5000 сатошки пратени. И аз трябва да му пратя още 10 бона. Е, сега ще му пратя 10 бона сатошки. Е, да заповядайте 10 бона сатошки. Така. Хари Потър, бан. Яс към мод. Да. Давайте такова. Пускам квиза. Марто, направи такъв квиз. Направи квиз за Хари Потър. Много бързо с ChatGPT. ChatGPT, да. Не искам аз да го направя. Аз би го направил, обаче ще знам отговорите, нали? И не искам да знам отговорите. Окей. Пускам квиза. Айде. Пускам квиза. Надявам се да сте митнати. Ей, айде пускам куиза. Дайте да играем на куиза. Парите печелят тука. Пари, разбирате ли? Кеш пари на ръка. Ей, какъв е химичният символ на елемента кислород? Кислород е О. Не е О2. Това е двуокис. Това е водород. Да, пари са варят нашия Дискорд. Ако не сте в Дискорда, много изтървате, защото от тези състезания тук са с награда в Сатошта, получавате биткоини. Биткоини раздаваме, разбирате ли? Нашия Дискорд. Силвия, не дей да пиш. Нарочно е на латински, на латиница това. Куиза, защото бъгва. Не даде възможност. Значи, коя е страната, известна страната на изгарящото слънце? Китай. Нарочно на латиница куиза, защото бъгва. Какво? Япония ли? Фак. Трябва да я прочитат другите отговори. Фак. Само с музиката за китайца на Китай. Фак, демит. Ужас. Прецаках се. Фак, демит. Коя е планинската верига се намира в Южна Америка? О май год, човек. О май год. Не е Алпите, не е Хималаите. Андите или скалистите плани? О, скалистите плани в Америка. Значи Андите. О май год, човек, гениален съм. По принципа на изключванията. По принципа на изключванията познах. Хималаите е в Азия. Алпите е в Европа. Скалистите планини са в Америка. Андите ще са в Южна Америка. Тъй, кой египетски фараон е известен с построяването на голямата пирамида в Гиза? О, човек, никаква идея. Кой египетски фараон? Тутанхум, Клеопатра, Хуфу, Рамсес, Ту? Хуфу, о, никакъв човек, никакъв шанс, не знам. За първи път го чувам това. Тутанхухам ли цъкнах, какво цъкнах? Уфу, разбираш ли? Колко играч има стандартен баскетболен отбор? О май год. You got to be kidding me. Абсолютно никаква идея. Цъка на 7. 5. Замислих се за 5, това ми беше първата идея, ама си казах,
а едно са малко 5. Няма ли повече напред и назад? Нали? Защото те някакви стоят малко по-назад, някакви стоят по-напред. Или чисто кой не е играл баскетбол, освен с приятели. През коя година Съединените американски щати обявява своята независимост от Великобритания? О май гот, човек. 76-та мисля. Или 27-та. 27-та. Или 76-та. Или 27-та. О! Fuck yeah! Нещо ставаше 27-та. 27-та също е ключова година. Много трудно да почетеш това. Много трудно. Ужасна е тъшлёковица. Кой спорт можете да направите хетрик? Хетрик. Три поредни яйцеко. Баскетбол, футбол, американ футбол, тенис. Не знам, човек. Хетрик. Тениса ли е? Хетрик. Хетрик се прави, човек, в CS. В футбола. В футбола се прави хетрик. Какво е хетрика в футбола? Ти вкара ли гола ли? Слънцето ли е центъра на нашата слънчева система? Не знам, брат, ти си знаеш. Топа. Не знам, брат, ти си знаеш. Александър Бел е изобретил пишеща машина. Вярно, грешно. Не мога да идентифицирам отговора като вярно или грешно. Александър Бел, човек. Бел звучи като камбана, по-скоро ще трябва да из... О, грешно, о май гот, тъпутък са. Александър Бел, кой е, бе? Трябва да гугълнем после. Нали знаете, като свърши квиза на всичките грешни отговори, проверяваме в Google, да се образуваме малко. А, телефония. А, би, аз точно това, как ти, човешкото сърце, мускулен, ни дай естествено. Да ти мязам на доктор. Плавай назад съм, тя разбах, че искаш Хари Потър, рип. Кондура. Цяй да правиш, няма риб. Целия. Тей, дайте им на кое място сме. Много зле положението. Много зле. Съвсем сериозно. Къде сме? О, човек, името е замаскирано с ID. О, фак, не е замаскирано. Тък ще кажа, поне няма се срамуваме. Не сме в първата челната тройка. Не сме във втората тройка. В последната тройка сме. О, май гот, човек. Само 3000 точки, човек. Доста е зле положението. Няма лъжа. What the fuck? What the fuck? Марто не ме интересува. Не ме интересува. Пишеш Google, ChatGPT, Harry Potter, quiz. Чакай, че както е назад, да не мъчу и след 100 години. Пиши му е това нещо и той ще разбере веднага. О, топа, топа, топа. Забавлявам се тук, забавлявам се. Как тая физическа болка съм? Това беше портеш, като се сетих. Ако бях видял Япония, след това ще аз се замисля, ама ни въобще не проверих отговорите, опциите. Минаха най-после тия 20 минути.
Пламе списъка на Магнатски. Магнатски. Димитров, не си гледал география с Пламе. Ужас. Три гола. Еми. Етри го знам кът термин, ма явно. Сигурно, то няма откъде друго да го знам. От футбола ще го знам, а не се сетих. Брат, сега е. Физическа болка. Де тази сетиш на момента, къде той на курсите получат покемография. О май гот, че. О, да ти приличам на доктор. Искам мод, значи мод бе. Я, пей, заповай. Какво пише се хубаво, че свърши куиза? Щях да пусна в гащите. Те върш телефона и играеш там. Искам мод. Ма не си казал, не си получил. Ей, сега. Значи, чакаме куиза. Чакаме Марто, а кай, че е готов куиза. Ох, ох, просълзих се, човек, просълзих се. Ох, докато някои хора правят пиш пауза и докато Марто прави куиза, ние ще направим много набързо една рекламна пауза. Ако и ви се забавлявате и просълзявате колкото аз на грешните ми отговори в куиза, можете да станете Патреон. Ако станете Патреон, минимума, който трябва да заплатите е 6 лева на месец, горе-долу нещо такова, 4 долара. Като първо, подкрепяте канала финансово, което за мен е голям сигнал, че наистина ви харесва това съдържание, че го оценявате и искате то да продължи да се създава и канала като цяло да продължава да се развива и че тази кауза и нашата мисия е важна за вас. Каква е нашата мисия? Нашата мисия е буквално, както искате го разберете, да спасим планетата, да спасим човечеството, като премахнем инфлацията. Знам, че звучи абсурдно, ама брат, ти си знаеш. Това е, аз така го виждам нещата. Тектант ви дава достъп до Дискорда да виждате копия на скритите канали, без да знаете кой какво пише. Ниво 1 ви дава достъп да пишете в публичните канали, както и да виждате кои са скритите канали и тяхното съдържание. Ниво 2 ви дава възможност да пишете в скритите канали. Ниво 3 ви дава достъп до още по-скрити канали, където има платени материали, които се споделят, както и съвсем наскоро създавахме между другото нов канал. Новият канал в Дискорда се казва Милиони от имоти, нещо такова кръстихме, топ име на канал, където говорим за диверсификация в имоти. Каналът е видим само за ниво 3 нагоре и патреоните, тъй като не искаме публично да се знае кой какво прави, какви пари, къде инвестира и така нататък. Ниво 4 дава достъп до гласна от апдейтите, които са безценни. Ниво 5 дава възможността да дадете максимално, колкото аз бих приел пари на месец, ако искате да подкрепите канала. И освен това ви дава възможност веднъж на месец да получите 30 минутен разговор с мен, където дискутираме каквото вие пожелаете. Говорейки тема гласно, ето това са графиките на гласно, невероятен инструмент, който просто дава достъп до данни, които по никакъв друг начин не може да се добиете с тях. Споменахме нашите партньори вече от Bonex, линка е долу в описанието. Ако се регистрирате през Bonex, днес, сега, в момента, ще получите 15 USDT бонус към това вашия акаунт, които не са 15 USDT 30 лева, които може да си изтеглите от EasyPay. Това е чисто и просто един бонус, който да имате възможността, когато си закупите биткоин или друга криптовалута, да можете да изтеглите общо взето с безплатна такса, защото тия 15 USDT общо взето ще покрият таксата. Минавам през Uniswap, децентрализираната борса, където в момента имам затворен 2500 долара, около 5000 лева, 4000 нещо лева, 600 долара пасивен доход от Ethereum къмто Bitcoin, Uniswap версия 3, Liquidity Providing. Какво означава това нещо, как работи и така нататък е обяснено на дълго и на широко в ето този курс, който се казва децентрализирана борса Uniswap Liquidity Providing на български език. Тъкате ето тук на бутона Play и оттам може да изгледате напълно безплатно публичните лекции, ставете, които са, не знам колко са, виждаме ето тук. Общото първите лекции са безплатни и публични, след което всички останали лекции са скрити и само който си плати ги вижда. Абсолютно същото положение е и с
курса за Ledger устройствата, задължително да имате ето такива флашки, те се казват Ledger-и, това са оръжията на народа. Но покрай тия Ledger, тия хардуерни устройства, проблема на тях е, че някой ги произвежда. Ами ако вътре има вирус, ами ако ви пуснат апдейт на софтуера, ви откраднат ключовете и така нататък. За да може да защитите тези флашки да не могат никога да ви предадат и никога да ви бъдат откраднати вашите криптовалути, това, което аз препоръчвам, е да си направите мултисигничър. Ето тук в този курс, ето тук в най-последната част от курса, е обяснено как се прави мултисигничър, какви са неговите предимства, как той ви предпазва както от хакери, така и от правителства, така и от Ledger компанията и общо взето имате максималната възможна защита при криптовалутите. Тя се нарича мултисигничър. Марто, свършиха ми рекламите. Марто, колко да е ужасно бавно и трудно е. Бах ти льолюто, значи сега отварям ChatGPT, ядосах са малко, отварям ChatGPT. Много е бавно да създам кои с ChatGPT. Сега ще им аз ли бъркам колко е лесно или трудно. Тъй, отворих ChatGPT. Буквално ще копирам и това съобщение, което го написах ей тука. Копирам го, разбираш ли? Копирам го. Чакай само секунда, че да не вземем да ми даде правилните отговори. Чакай само секунда, защото не искам да ми даде правилните отговори. Бавно било. Колко да е бавно е, брат. ChatGPT винага отговаря. Ще нещо заби ChatGPT. Тъй, средно трудно. Кой не е член семейство Уизли? О, идеално! Глей за какво стана въпрос. Толкова добри въпроси, толкова добри, не знам с какво. Той сигурно проверява правилните отговори в YouTube. Не в YouTube, в Google. Не в YouTube, в Google, да. Не знам какво говоря, чакам. Тъй, ChatGPT вече ми генерира въпросите и сега ще му кажа пропусна да отбележиш кои са правилните отговори, тъй като този квиз не се задава на... Аха, той дето почна да ги пише накрая, не ги гледам, генерира ги, добре, чакай. Бърдам си главата като нормален, за да мога да ни прочета отговорите, защото искам на мен да ми е забавно. Така, дам ги на Марто, ега ти човека, сериозно. Много трудно се да прави квиз, плавение, много трудно се да прави квиз. ChatGPT, айде дадох му въпросите, готово е, разбираш? Готово е, въпросите с правилните отговори. Просто трябва да ги въведе там в софтуера, в сайта. Колко трудно да е, както и да е. Тъй като Марто се бави, ще минем през малко съдържание, предполагам. Тъй, започваме след това съдържание, започваме и тук след тая тема, където льолю на филипински означава дядо. Така, сега, значи, биткоин. Чакай, само, започваме от този скриншот. Не започваме даже и от този скриншот. Започваме от този твит, окей? Фокусирайте се върху твита, игнорирайте абсолютно всичко друго. Гледаме този твит. Кога е постнат този твит? Твит е постнат на 10 април 2013 година, разбирате ли, 10 април 2013 година. Така, караме TradingView и почваме да търсим април 2013 година. Каква е била цената на биткоин? април 2013 година. Човек, то се е отсилил баш върха. Или по-точно е твитнал, точно като биткоин се запътил надолу. Виждате ли? Биткоин е стигнал $260 и за един ден, същия ден, виждате ли? Пада до $120. Виждате ли? Значи той твитва на ей така графика за биткоин.
Виждате ли? Виждате ли? Това е твитва на етика графика за биткоин. Биткоин тръгва от центове, стига 1 долар, стига 15, 20 долара, 30 долара, пада на 2 долара и това е в продължение на 2 години, нали? Продължение на 2 години. Продължение на 2 години биткоин от центове стига до 30 долара, от 30 долара до 2 долара, от 2 долара до 200 долара, нали? И пада на 100 долара. И ТОС при цена от 100 долара за биткоин твитва, когато биткоин приключи, с други думи вече е край, умря, ще бъде много забавно да минавам през абсурдните икономически аргументи, които хората са правили, чисто и просто за да могат те да обяснят то биткоин работи и що то е бъдещето и как тя дигитална, децентрализирана мамбо-джамбо пари, там някакви кончета, ето ги пипнеш, никой не ги приема никъде, нали? Е бъдещето на парите и има лойка в него и е твърди пари и не знам с какво. За това нещо го твитва 2013 година. Нали? Твитва го 2013 година, април месец, на сцена за биткоин 100 долара след връх 200. Нека да видим много набързо и как се развиват след това нещата. За той го твитва и тук на 100 долара. Цената пада до 50, половината от там, където той го твитва. Връща се на 170, връща се на 60 и след това отива на 1200. Нали? Значи само за една година, откакто той го твитва това, от април до декември, под една година, 8 месеца, биткоин прави 12x, откъдето той се обажда, откъдето той си излиза мечката от крокодила от блатото, като излезе, като почне да хапи, нали знаете? 12x прави същата година. След това краща, никога повече не виждаме цена от 100 долара, където той го е твитнал. Стига 20 000 долара, което е 200x. Пада до 3000 долара, което е 30x, откъдето той е писал. Качва се на 69 000 долара, което е 690x. 690x означава, че си инвестирал 1000 лева, в него момент, в който той го твитва това нещо, на върха на 2021 година, ти щял да имаш 690 хиляди лева. Човек, 1000 лева от 2013 спестени пари, 1000 лева, можеш да купиш много добър апартамент в София. Много добра, не много добра, ама окей къща в Флорида. Можеш да купиш 10 години по-късно. Няма и 10, 8 години по-късно. Това е положението на този човек твитър, разбирате ли? И заради това, този го ретвитва, като му скриншотва твитър. И хайлайтва как, нали, човека какво е говорил, нали, какво е написал, когато биткоин бил 100 долара, така. Да скриншотва го, пуска го и така. И тос го тагва. The Steward. Бра. Нали знаете бра, какво означава? И тос The Steward, he woke up that morning and he chose Violence, нали? Избира Саби. И ко каза? Биткоин. Нищо не се е случило с цената последните няколко години, нали? Защото 2021 ескалира до 60 000, пада до 30 000, пак до 60 000, 2022 пада до 15 000, 2023 сме на 30 000. И още цената нищо не прави. И вика, всъщност биткоин падна с срина, човек. По време на лошата инфлация от последните 40 години, нали? Никога не сме имали последните 40 години толкова висока инфлация, ни броим България, където има хиперинфлация. Говорим за индекс, за инфлацията по целия свят. Между другото, направихме рекорд. Не е вярно, че само последните 40 години. Това беше най-голямата инфлация в света. Ако вземем на всяка една държава инфлацията и се направи средна инфлация за цялата планета, беше най-голямата инфлация. Рекорд писаха. И вика. Така че да продължаваш ти да вярваш, да си държиш там вярата, да се поддържаш, нали? Че има хора... Каза, че хората, които си още, нали, искат да вярват в биткоина, са тия хора, дето постват е такива подобни неща до безкрай. И вика, но всичко е окей. Сигурен съм, че съм твитвал много тъпи неща. С други думи, че ако някой се разрови, ще успее да намери. Да. И с други думи, той не ще да каже, бях грешка. На 100 долара, вместо да казвам, че биткоин като приключи, нали?
всички тия хора, дето са правили някакви абсурди икономически аргументи, нали, да го защитават, е можело, нали, вместо това да говорят такива неща, може просто да купи малко биткоин. Нали? И... той като умре, умре. Обаче той падна още 50% надолу до $50 и след това вече в момента сме на 690X-а, разбирате ли? 690X-а от там, където е било. А, той не, той си стои за думите. Той каза, биткоин нищо не е направил последните години. Цената стои чакалкави, а имаме зверска инфлация. Тоц. Say no more! Не говори повече, сканира на орба. Ей, това го покриха в миналия епизод, беше толкова смешно. И този вика, биткоин никъде не е отшел последните години. Like, bitch, как си ти, бе? Виж, виж мозъка му, виж. Измахва, маха всичките гънки и се го връща обратно. Ето че някой атак на горда. Какво да гледам в Дискорда? Ей, тука, нали, карта, това не карта ми, графиката на биткоин за последните 10 години. Ерик Лоу пише, помня много такива подобни твитове през 2013-14 година. Толкова много костюмари говориха как, биткоин, тая простотия и така нататък. И обикновено те ни казаха, виж сега, ти просто не разбираш пазара на облигациите както е работи. Или пък то няма, реално стойност биткоин няма, той е въздух под налягане, нищо не стои за биткоина, няма за никаква стойност няма реално. Другите стандартни аргументи са, тя дефлационна така парична система, тя ще разруши икономиката. Или пък повечето криптовалути, които създават, ауткоините демек, шибаино демек, инфлейтват саплая на биткоин, нали? Защото имаме повече биткоини, не са лимитирани вече седно, до 20 земно. 10 години подред се чудих, как ли ще изглеждат лицата на тия хора, ако се окажат в грешка за нещо толкова важно. Стане ли така, че когато се стърни цялата финансова система, и се окаже, че тяхното разбиране за икономиката е общо взето главно жаргони, които реално те не ги осмислят, ами просто ги повтарят като папагали. И има много малко истина в това, което те мислят. Не казвам, че биткоин вече е победил в дебата, но е въпрос на време маркет капа на биткоин да порасне още 600x. Не, не. Той казва, ами важното, същественото е, че Bitcoin Market Cap е пораснал 600x от както ти си твитнал този твит. Не е ли може би възможно, че един актив, който е лимитиран като бройка, лесно се трансформира, трудно е да бъде спрян, има стойност? Аз си мисля, че е толкова просто. Има ли стойност нещо, което е лимитирана бройка, лесно се трансформира и е труден да се спре? Да се правим тук, че биткоин ма задължително трябва да му пука за неща от рода на той корелиран ли е, не е ли корелиран с токовите пазари и с технологичните акции. Означава да се криеш просто зад завесата и не го сваща нататък. Но в всеки случай да си в грешка с фактор от 60 на година, нали? Защото само замислете се, той ако е купил биткоин при 10 години и е чакал 10 години подред и цената е 600x, математиката не излиза точно така, но няма че, това е равно на все едно всяка една година той да е бил в грешка 60x, нали? Защото ако си караш, ти кажеш нещо, то ще му падне цената. То струва $1000. Край на годината е 60 000 долара. Край на по-дорогата година е еди колко хиляди долара, еди колко хиляди долара. Нали, увеличават се нагоре 60x. Ти тук да направиш мултипликатив, а не адитив 60x, то в края на краищата цената става астрономична, защото това е логаритмична графика, това е
как се казва, не параболична, ами как се казва, такава ескалация бе, каква беше думата? Нали, мултипликатив, как се казваш бе? Оф, как се казваш? Е, че не може да се сети правилния термин. Но мислята беше, че такава, дето нали, ескалира нелинейно, о май гот, линейно обратната дума. Какво беше другата дума на линейното? Линейно и другото какво беше? Не параболично, какво беше там думата, че не може да се сети? И вика, време е просто да си признаеш грешката. Take the L, take the L. Просто кажи, лузър, загубих, обърках се, грешка съм. With grace. Просто си признай, не е голямата работа. Експоненциално. Калин тук ще написа в чата. Експоненциално. Това е думата, която търсих. Мерси. Да. И тук, Market Cap е Noisic Matrix. С другим, то няма значение Market Cap. Добре, човек, няма значение Market Cap. Цената има ли значение? Цената на биткоин е 60 000 долара. Беше 30 000 долара в момента. То се казва, че биткоин ще умре, като е 100 долара. И то се казва, че биткоин е доста ликвиден, като за размера си. Няколко пъти собствен си Market Cap се търгува в само за една година. То се търгва да говори за това, че как Market Cap няма значение, защото той биткоина не е ликвиден и с други думи то лесно е да му помпнеш цената или да му свалиш цената. И с други думи той казва, че ауткоините освен това създават нали, там балони, не знам с какво и така нататък. Надолу имаше други интересни коментари. Я съм. Това съм написал. Струваше 8000 долара, когато те започнаха да принтират яко пари по време на коронавирус. Инфлацията има забавен ефект. Биткоин е доста вдигнат на фона на 8000 долара. Само замислете се. Започват да печатат парите и създават инфлация, която биткоин е 8000 долара. Биткоин стига 60 000, пада на 15 000, в момента е 30 000. Средна цена за целия този диапазон време е около 30-35 000 долара за последните 2 години, нали? Цена на биткоин, така. Което какво означава? Че реално, който се е сложил парите в биткоин, когато започна инфлацията, е предпазен от тази инфлация. Чисто и просто хората са на мнение, че ако тази година имаме 10% инфлация, трябва цената на биткоин да се вдигне точно 10%. Ма това е магия, човек, това не са пазари. Това не е свободен пазар. Това е магия. Трябва да бъде магия, разбирате ли? На злато, като имаме 10% инфлация в България, 16%, цената измерена на злато, измерена в български лев, точно 16% ли се вдигна? Какво стана с цената на злато? Нали последните 2 години? Или подред, нали? Пълни го описа това просто. И вика, освен това, нещо, което е инфлационен хедж, означава ли, че винаги трябва да фронтрънва CPI увеличението? В други думи, винаги, ако цените в магазина ще се вдигнат с 10% едната година, то задължително, ако нещо е инфлационен хедж, ще трябва неговата цена да се вдигне с 10% предварително. Инфлационен хедж, чисто и просто, означава, че трябва да отговаря. Когато имаме инфлация, то да реагира по някакъв начин. И съответно, нали, кажа, че понякога инфлационните хеджове лагват. Нали? Създава се инфлацията и след това цената им на тия активи, тия неща, лимитираната бройка, се вдига. И показва, за пример, злато. Нали? Злато. Виждаме и тук, гледайте, 2021-2023. Скир за кой стана. Тук съм пуснал коментар, обаче съм го пуснал към грешния, а не. Ето вика, защо е толкова трудно хората просто да си признаят грешката? Вика, аз признавам грешките всеки ден, вика, на английски е много по-смешно. Why is it so hard for people to take the L's? Oh, wow. I take the L's every day. Нали? И тук е този коментар е топа. О, когато биткоина се разпадне и умре, ще бъде толкова яко. Ха-ха, нямам търпение да мога да кажа, че тия аргументи, дето биткоинерите вадиха, реално са пълни глупости. Ха-ха-ха, биткоин цената се вдига 600 пъти за 10 години. И реакцията е, ама биткоин всъщност е паднал през последните 2 години. Така че, всъщност съм прав, нали? Мале, представи си какъв чукундур трябва да си, разбираш ли? Как се вдигнал 600 пъти и ти пак да кажеш, да, ама съм прав, нали? Прав съм. Защото цената последните 2 години е падала. Между другото, не знам, защото всяка би го казвах, хей, това и се замислих за пирамидата HEX. Нали знаете? Пиша в Google Coin Market Cap HEX. Сега ще разгневя
армията на хексаджиите. До ден днешен, в този канал, в стария канал, се пускат коментари под видеята ми за хекс, където те ми обясняват, измисля образо е малко, хекс не е пирамида. Също и за P-Network, човек. Гледайте, гледайте. Гледайте за какво става въпрос. Значи, хекс явно бива пуснат 2020 година. Стига връх от 50 цента, нали? 2021. Oh my god, по-зле отколкото очаквах. Oh my god, по-зле отколкото очаквах. Цената е 0.0072. My god, много, тези хора много пари загубили. 0.0072 разделено на 0.5. Чакай, че не съм сигурен, така ли трябва да го разделя? Добре, 0.5 разделено на... Не, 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 0.5 разделено на 0.0. Нещо такова ли? Нещо такова е. 357x са надолу. С други думи, ако си инвестирал 357 лева, днес имаш 1 лев. Ужас. Ужас, не разбира грешно. И биткоин падна от 70k до 15k. Падна бе, падна. А биткоин има бъдеще, много съм убеден. Има толкова, толкова бизнеси, миньори зад него, инфраструктура, постоянна иновация. Дед говорихме за призмата система скоро, дед говорихме за какво друго говорихме, каква беше другата иновация. Таро протокола, Light Network просто избива рибата, имплементираха, направиха, какъв апдейт беше, Tar и Schnorr Signatures, добавиха inscriptions и какво там беше, нали? Толкова много неща се случват върху биткоин. ETF, BlackRock, най-голямата, най-големия хедж фонд в света, пуска документи за ETF, разбирате ли? Шанса биткоин да умре за мен клони към нула. Шанса това нещо да се възстанови за мен клони към нула. Щото нам говоря за хекс пирамидата? А, да, защото коментирах тук за твита, че нали там за това, че да, да, ама биткоин нали е паднал за последните две години. Нали може се каже и за тука, да каза за последните две години е паднал хекса. Да, бе, ама той не е просто да е паднал. Едно е биткоин да падне там с 50-60-70%, друго е това чудо. Да падне с 99,99% и аз нищо не виждам зад хекс, разбирате ли? Нищо не виждам, абсолютно нищо. Някакъв ужас. Хората много се набутаха. Чакайте малко да пусна, чакайте малко да пусна анкета, че искам да знам в момента някакъв хекса G. Има ли в момента? Тук. Чакайте само в фен и сте на хекс. Прите, давате ли, инвестирали ли сте, булиш ли сте. Имам хекс, булиш съм, загуба съм. Тъй. Имам хекс, не съм булиш, на загуба съм. Невъзможно е да не си на загуба, така ще се зададе. Невъзможно е да не си на загуба. Нямам хекс. Имам хекс, напечалва съм, булиш съм. За да си напечалва, трябва да си излязал. И само замислете, само си замислете. Колко е си булиш, като си излязал? И под булиш нямам предвид, че от 0.0072 хекса ще стигне 0.013. Ще стигне бе, тази шитня ще помпи бе, не ме разбере погрешно. Ще направи 1x, ще направи 2x, ще направи 3x, ще направи... И 100x може да направи от 0.072, разбирате ли? И 100x може да направи. Изтри на Марта съобщията ми кай, не ме занимай. Ми буквално, Марто, не съм сляп, бе, не съм сляп, разбрах какво се случва, разбрах, че е готов куица, не ме интересува, покривам в момента сегмент, по-що се върнем. Правя си в момента си създавам хейтери тук, не виждаш, хекс покривам, важна работа имам. Така, важно е хората после да ми се сърдят за хекса, що го нареждам, трябва да се образувам малко, аз нищо не разбирам. Хекса е истината и бъдещето, брат, аз ти кам, ненормални са тези хора, ма ние биткойнерите сме някакви нормални течи, не има инфраструктура зад нас. Вика, да, мнението му за биткоин по това време и това, което е написал, е тъпо,
Но това е тъпо нещо да се каже. Но 10 години по-късно да кажеш, че биткоин никъде не е отишъл, е още по-тъп. Да, ето вижте CNBC, 2020 година, биткоин се загуби половината от стойността само за 2 дена. То хубаво, ма дъното беше 4K 2020 и беше 17K 2022. Да, край на биткоин. И така, както да е, няма, това е. Дайте ми най-ми през куза, чакайте малко да ме пресчата, вие какво сте писали. Ма не са карайте в чайта, битца, дайте ви имам анкетата. Имам хекс, булиш съм, на загуба съм 3%. God has mercy on your souls, people. Желая ви успех от сърце, не искам да губите повече пари. Имам хекс, напечалва съм, булиш съм. Какво означава, че си напечал? Означава, че си излял. Невъзможно е днес да се напечава от хекс, ако не си излял, според мен. Не знам точно каква е... Махни мюта на Марто. Ти че го вията, ле? Hi, Twitter on this channel. Remove pin auto channel. Не знам как. Не знам как, човек. Не можеш вече. Как ще го добави като модератор. Той сам да се оправи. Oh my god. Пчелите живеят кошер, а усите живеят в кошер. Чакай. Усите не живеят в кошер, а роят си. Да, бе, ама израза на английски е we kicked. Да, еди си какво? The Hornet's Nest. Нали? Нали така е на английски? Чакай само секунда. We kicked the Hornet's Nest. We kicked. Чакай само, kicked. The Hornet's Nest. Kicked the Hornet's Nest. The Hornet's Nest. Неста на хорнетите. Има някакъв филм. The Girl. Who kicked the Hornet's Nest. Да, има такъв израз. Да ритиш коша и кошера, кочете ли там на усите. Останало се. А той е хорнет. Призовава да се бият гледащите, после защо му бамват така. Има лойка, че са калнята, може има лойка. А е тук всички ли сте модове? Ами те са редовни зрители на Доброто крипто, аз ги знам. Виждам имената. Замислям се план след като въведат CBDC-та, а те че ги въведат, защото видяха с COVID мерките, че народите и хората са запали дунди. Аз се чуя как ще имаме достъп да закупиш биткоин. Бартер. Няма да... Като вкарат на 100% CBDC-та, което се случи според мен след 5 до 10 години, няма да е следващата 1-2 години. Пък може и много бързо да се забърца, може да е следващата 1-2 години. Само замислете, един човек съвсем скоро твитна, и чуе, фалитите, които идват на банки през септември месец, фалитите, които идват през септември месец на банки, ще бъдат unprecedented, нали? И ако това нещо наистина се случи, наистина те могат изведнъж да вкарат изведнъж CBDC-та. Чакам, ако търся един твит. И този твит. Приближаваме се до глобален margin call. And no one is prepared. He is prepared. Значи, глобален margin call, знаете ли какво означава? Глобални фалити. Какво означава глобален margin call? Margin call означава, че дължиш и ако не дадеш, ще вземат това, което е при тях. И до момента имахме фалити на някакви банки. Сега последната една седмица, две банки още фалираха, разбирате ли? Още две банки фалираха сега последната седмица. Просто нямаше големи новини покрай тях. Явно са по-малки банки. Има шанс
много бързо да развият нещата. Аз лично казах, очаквам CBDC-та 5 до 10 години да отнят. Но има шанс да се развият много бързо нещата, една от 2 години. Да ги въведат, ако стане и това нещо. Приближаваме се до глобален margin call. Ей, дайте да минем през това. Дайте да минем. Съм гледал и един филм на Хари Потър. Минява печелиш са точки тогава. Магия, Хари Потър, разбираш се. Геометрична прогресия. Това става. Потенциално беше това. Здравейте, цял ден гледам друг и изведнъж няма го даже в историята на гледането. Викам, ще си вредник ли съм, не съм ли. Има фалшив канал Пламен Донов Крипто с 600 абонат. Не е фалшив, той там трябваше да качваме отрезките. Обаче никой не събскрайваше да гледа отрезките и заради това продължихме да ги качваме там, където са и стримовете. Иначе идеята беше да има два отделни канала. Един за стримове и един само за отрезки. Кой е за Хари Потър? Трябва да съм в топа. Гледал съм... Ей, сега го почваме. Уважаеми господин Адолфов, възхищение следя ваш стримърски талант. Забавно съдържание, което предоставяте. Благодаря за уникалните моменти и вдъхновение, които ни дарявате всеки ден. Радвам се, че съм, че стримите са образователни и такива забавни. Това е целта. О май год, Марто Готник. Марто Готник. Марто, оправи ли са бе? Пощо оправя? Сещам се откъде ще оправя. Пощо оправя? Ей, добре. Дайте започваме. Той Хари Потър ще го сънуваш, побъркахте с него. Какво става с канала след 3 до 5 години, не е ли време за разтоварване? По-малко, една до 2 години е време. И като разтоварим фиатните валути, не е добре работа. Е, дайте да минем през куиза. Куизче, айде на куизчетата. Дай да видим сега какъв е куиза. Къде е... Тагвам си. Почваме куиза. Дай да видим сега кой знае коя е Хермиони Грейнджър. Дай! Готови или не? Почваме. Дай да ям по-не, 15-ка стоща. Че е ся? Трябва на 100% аз да спотеля таковата. Защото са втори 15 хили са тоща диска. Тей, сега. Сега, чекай само скоро. Какво трябва да направя? Тук е куиза. Тук е това. Тъкам на Марто. Отвратителен куиз. Отвратителен е написал Марко като коментар към. Ей, пускаме куиза. Айде, дайте да видим сега. Кой знае Хари Потър, кой не знае. Как се казва триглавото куче, което пази философския камък така? Флъфи се казва. Или фанг. Флъфи се казва. Флъфи се казва. Фанг е кучето, истинското куче. На то с чедъра, огромния, че не може да се сетя, на Хагрид. Фанг се казва кучето му, Флъфи се казва таковата. Fuck yeah. Hey, Бъгбик се казва животното, дет може да лети. Норбърт. Не може да се сетя, кой беше Норбърт. Не може да се сетя. Така, в коя къща е класирана Луна? Хъфълпаф или Рейвън, кой е тя? Хъфълпаф мисче. Луна Ловгът в Хогвартс Скул в Witchcraft and Wizardry, в коя къща е класирана Луна Ловгът, която е дъщерята на ония, дето пише The Quibbler. Мисля, че е Хъфълпаф или е Рейвън Клоу. Има шанс да объркам. God damn it, Рейвън Клоу е. God damn it. Хората седят и представят тия въпроси, какво означават най-вероятно между другото.
Те... Георги ги знае обаче. Кой беше нечистокръвният принц? Сивиръс Блек. Джеймс Потър е бащата на Хари Потър. Рамос Лупин е Лупин, който е върколак. Не е ми както се казва там. Не върколак, ами зоомак, нещо такова. Сивиръс Снейп. Сириус Блек ли цъкнах? Сивиръс Снейп е нечистокръвният принц. Надявам се, че бях цъкнал некоректния. Сивиръс Снейп имах преди. Нали Сивиръс Снейп казах? Чакай, че в последния момент се усъмних дали бях цъкнал правилния въпрос, правилния отговор. Сивиръс Снейп е. Сивиръс Блек е чичото на Хари Потър. Ей. Какво е... О, човек, отпаднах. Какво съм грешно? Какво магическо създание отгледа Хагрид? Хари Потър и огненият бокал. Което отгледа Естраус. Ипогрифс, Нифлърс, Бластендерс Крутс. Естраус пред... О, Бластендерс Крутс, човек, what? What? Той със сигурност се грижи за хипогрифите в, в това, със сигурност. Сигурност, мисля, че се гледа и тестерите, които са в таковата, в гората, нали? Last Ended Scrooge, сещам се какво е обаче, както иде. Какво заклинание използва Хермайони, за да оправи такова? Заклинанието е... Последното е. Oculus Reparo. Всеки, който знае английски, би трябва да може да отговори правилно. Ей, експелиарно е да му вземаш пръчката, Уингамус Левиоса е да ликне, Акио е да дойде при тебе. Кой би Албус Дъмбълдор? Уби го Сивиръс Снейп. Кой би Албус Дъмбълдор в Хари Потър и нечистокръвния принц? Волдеморт не го е убил, те се срещат малко по-рано, бият се, но в Министерството на магията не го убива. Белатрикс Рестрендж е тая, която убива... Ей, той е горе. Тя убива Сириус Блек и те са бърдовчери. Луциус Малфой никой не убива. Той е... Каква е сърцевината на пръчката на Хари Потър? О май гот! Dragon Heartstring, Phoenix Feather, Unicorn Air Hair, Basilix. Не е Basilix. Не е Dragon Heartstring. Phoenix Feather е. Или Unicorn Hair. Ох, познах добре. Защото, когато си взема пръчката от Оливанда, Оливанда му каза, интересно, защото този феникс е пуснал две пера. Просто не бях сигурен, две пера ли са или два косама. И едната пръчка е неговата, другата пръчка на Волдеморт. Те са две пръчки сестри. Кой Хокрукс е унищожен първи в Хари Потър и даровете на смъртта? Много интересен въпрос. Том Ридълс Дайари? Не. Хелга Хъфълпав Къп? Не. Сталарзар Слидеринс Локет? Да. Това е. Том Ридълс Дайари е унищожен още във вторият филм. Това е грешно. Това е грешно. Защото се пита в Хари Потър и даровете на смъртта. Том Ридълс Дайари е първият, който се унищожава, но той се унищожава още във втората книга, втория филм. Тайните... Еди си какво. Как се казва тъжното общество, което смъртожатвите, което се противостава на Волдеморт и неговите... The Order of the Phoenix. The Order of the Phoenix. Как се казва тайното общество, Jesus Christ, което се противопоставя на Волдеморт и неговите смъртожадни. Смъртожадни равно на Death Eaters. И така е, да, така се вижда. The Death Eaters, са си Death Eaters, те няма са, те няма лойка. The Ministry of Magic, той е министерството, няма лойка. The Knights of Hogwarts е реално фалшивото име на... Даже не е фалшиво име на групата учените там. Кой е авторът на фантастични животни и къде да ги намерим в вселената на Хари Потър? Гилдерой Локарт? Не. Рита Скитър? Не. Нют Скамандър? Този е. И Лета Лестрендж. Лета Лестрендж е писателка или нещо такова, била е близка на Хари, на Дъмбълдор. Рита Скитър е писателка за даде или профит, отвратителна. Гилдерой Локарт е преподавател Хокъртс и Аврор, или как се води там, Аврор. О май гад, човек, цяло познах доста, обаче и доста обърках по погрешка, някой дори не ги знаех. Къде съм, не? Нямам в топ 20 човек.
Само. На първо място Любака ли бе? На второ място Георги ли бе? Кой е на трето място? Това трябва да съм аз човек, просто мисля само едито. А, аз съм на 13-то. Е, доста по-добре от обикновено. И аз бавно отговарям, защото прочитам целият въпрос преди я цъкна. Да може за такова. Както и да е, но всеки че от това губиш 200, 300, 500 точки максимум и губиш точки. Браво на Рубяка, браво на Георги и браво на анонимният трети човек. Печеля по 7000, 5000 и 3000 точки. Аз ви казвам да ми давате са точките. Направо. Браво е Любак, браво. Много бързо станал, ей! Камелия ли е третия човек? Браво на Камелия. Само забележете, Камелия няма нито една роля. Виждате ли, няма нито една роля. И въпреки това, току-що Камелия спечели 3000 точки. Какво означава това? Камелия не е патреон на канала. Тя няма възможност да пише в каналите, тъй като каналите може да пишат само хората, които са патреони, са сме сигурни, че няма да са хейтери, няма да са такова. Защото като баниш един хейтер, един злобар, един емоционален вапир, той винаги може да направи нов акаунт, нали, в Discord, мигновено и пак да участва. Докато който е патреон, ако го баниш, той си губи парите и вече му е много по-трудно. Точно това е просто парите, Proof of Work е перфектният начин да филтрираш съобщения, хора и така нататък. Вижте, Камеля не е патреон. Няма възможност да пише в Дискорда, но чете, участва в куизовете и тук що тя спечели 3000 сатоща, които е получила в тения ZBD Wallet. Поздравление на Камелия. Както и на Георги и на Любака. Аз на 13. Благам се. Тей, само сега да си довърша за кой въпрос беше. Да, че Том Ридъл Дайри е първият хокрукс, който бива унищожен, още във втория филм, Стаята на тайните. The Chamber of Secrets. Но това не е в Даровете на смъртта. Нали, това не е в Даровете на смъртта. Harry Potter и Даровете на смъртта на английски е Harry Potter and the Deadly Hallows, което е последната книга и последните два филма. Да, Helga Hufflepuff е един от последните, мисля, че предпоследния хокрус, който те унищожават. Salazar Slytherin's Locket е първият, който унищожават във филма, защото те вече имаха локета, още от предния филм, но не знаеха как да ги унищожат и научиха, че им трябва Gryffindor Sword, за да могат да го унищожат. Rowena's Ravenclaw Diadem е всъщност предпоследния, който унищожават. Той е го, защото вече са в Хогърт. С тем последния, който унищожават, всъщност е Хари Потър, всъщност той е Хогърт, предпоследния е Змията, предпоследния е Ravenclaw Diadem, предпоследния е Helga Hufflepuff Cup, защото те я намират в трезора на Лестрендж. И този въпрос беше грешен отговор. Другия път направете квиз за Star Wars. Добра идея, абсолютно много съм взел за Star Wars, така че е забавно. Марто Чули направи квиз за Star Wars. И този квиз беше според мен страхотен. Евала на ChatGPT. Накарай ChatGPT да направи следващия квиз и него. Или Земята има ли крива? Дракона е. Как може един въпрос да не научкам ве? И аз това се чудя. My wand has chosen you. Един о. Познах един ве. Имаше трудни. Не бих казал, че имаше трудни. Нямаше трудни. Има много по-заплетени въпроси, които могат да се зададат. Много по-специфични. От рода на какво, въпреки че той това не е лесно, не е трудно. Какво си загубва тъс, какво скриват на оная? Как се казваш тя, жената на оная, Луна Ловгът, нали, обувките и дете скриват. Или пък какво, с какво е пълна главата на Хари Потър, там уния, Нъргълс, нали. Въпреки, че пак ще се сетиш, де я знам. Ама има много по-мутани въпроси. Може да питаш някакви въпроси, примерно за дървото на кой на кого баща, син и тем подобно. Нали, примерно, кой е дядото на Сириус Блек, нали, примерно. Не знам. Но знам, че има едно дърво да го покажат и реално може да знаеш, ако си истински луд фанатик на тая тема. Толкова са старах и накрая 13-то място пламене. Тъй, добре.
От толкова приказки за Хари Потър ми се догледа, чакам да свърши стрима и седам пред телевизора. Ръконоги огнемети беше в българския превод. Виж чат GPT да ти даде най-трудните въпроси за Хари Потър. Трябва да пробваме наистина един такъв куиз. Да видим Любака пак, че ги познай. Дарата на смъртта осъзнават и дават кадри. Как е унищожен първият? Добре, ама не унищожен в даровете на смъртта. Унищожен е в The Chamber of Secrets. Така се казва големия павък уж. И аз това си мисля, как се казваш големия павък? Дете царя на таковата. Аз това Blast Ended Scrutes не го помня. Абе, аз го помня. Обаче, знаеш как го помня? Първо, малко ги смесвам спомените с уния животни. Ини растения, деца под земята, като ги скараш, почва да пищят. А Blast Ended Scrutes, какво беше лично е? Дайте го гугълнем. Какво е Blast Ended? Факта, че ви дават филма, означава, че е нещо, което го няма в филма и само ако си чел книгите, ще знаеш Blast Ended. Явно дава позна визуализация. Значи, минахме още взето през този ред, затварям го. Имаме ужасно яко съдържание, с което да продължим, обаче ще приключим стрима тук. И ще продължим утре сутринта, защото след това имам плуване, пътуване, не знам си какво, имам работа и няма да мога да стримам утре. Така че днеска ни е възможността, не е така, утре ще стримвам преди обяд и може би в други ден пак ще стримвам и след това ще има пауза, няма да има добро открито известно време. Нещо, че банат канала, ами заради други причини, лични причини. На тема стария канал ще видим, в смисъл да много го върнат. Аз не мисля, че сме правили нищо нелегално, не мисля, че сме подтиквали хората към нелегални действия или каквото и да било. Така че се надявам, нали, да вземат правилното решение от YouTube, ако не го вземат, няма значение, продължаваме напред. Отново, от вас зависи. Вие подкрепите канала, ако вие продължавате да гледате епизодите на Доброто крипто, ако вие продължавате да го подкрепите финансово, да има патреони, аз ще знам, че има смисъл да го правя. Ако няма смисъл, наистина не ми е никакъв проблем. Спирам да правя стримове, работя си, гледам си живота, пътувам си и без толкова по-късно с онлайн. Да, по-късно с онлайн и без това тя по никакъв начин не ми помага, тя само ми вреди. Смисъл, знаете, вие сте аудиторията, замислете се, някои услуги искал ли съм, нали? Хиляди хора следват и хиляди хора могат да ми направят всякакви услуги. Услуги търсят. Казвам, трябва ми майстор, трябва ми едиско, трябва ми някой да познава едиско какво или едиско. Не, не търси услуги. От екипа, от хора от екипа, най-близките, съм търсил от тук там е някаква услуга от рода на там свидетел за съда или не знам си какво, което отнема време и така нататък, но като цяло не е злоупотребявам по никакъв начин. Не е да, ой дай сега аз имам аудитория, ще мога да направя това, онова, безплатно ще спа тук, безплатно ще спа там. Не, по никакъв начин не гледам да се възползвам от това. Така че съответно това за мен е само лошо, а не е добро нещо. Нали? Как да кажа? И така. Вече от вас зависи. Продължаваме ли напред или не. Лека вечер желая. Бай!